ти можеш да играеш роли пред всички, може да играеш роля най-вече пред самия себе си. В един момент Господ те призовава да се разголиш и да бъдеш честен. Хората с различна сексуална ориентация. Вярвам, че тези човешки същества могат да живеят в мир и любов. Това би трябвало да бъде и християнския прочит на нещата. Твоето мнение какво е? Аз мисля, че... Православието, това не е форма Някакво на християнството, то е християнството, то е Христовия зов, то е живота на апостолите. Нашия речник на християни, православен, имаме думата подвиг. Това е значи борба. Християнството не е поема, а е подвиг. Това е непопулярната страна. Ние не се замисляме какво е любов, какво е обич. Всички хора се чувстват твърде малко обичани, защото всички хора твърде малко обичат желанието за формиране на семейство. Е, окей, okay, ама това не са ли мюсюлманските ценности? Не са ли най-вероятно и буддийските? Нека наистина да дефинираме какво е това християнски ценности. Сега аз... Ще те питам, кефиш ли се на религиозен хумор малко? Важно е ти да се кефиш. <laughs> а, аз се кефя много, ама се сдържа. <laughs> можеш ли един ден да станеш патриарх? Мисля, че можеш. <laughs> а ти президент? Ти представ... <laughs> Но нас те също, доколкото знам, те имат заплата, нали така? Как се издържат? Тази храна откъде идва? Ами, това казвам, че... Братя и сестри, няма да ви лъжа, това беше един от най- чаканите ми разговори в живота, защото винаги съм искал да поговоря така едно поне два часа с източно православен духовник. Правя това лирично отклонение да ви напомня, ако искате тези разговори да продължат аз да мога и да се развивам, може да подкрепите създаването на поредицата едно на едно създарение по PayPal, разбира се и с сканиране на QR кода за Револют, който ще ви излезе ето тук и разбира се и с бутона YouTube Thanks. Няма как хора, така се случват... Uh растежите в живота на човек, за да се стремим към качество, към количество, трябва и финансова подкрепа. А за хората, които пък се припознават с моите граждански позиции, ги каня в нашата общност от будни и адекватни българи на едно място, Клуб Лъв. Ще получите затворена дискорд група, а, ще получите също и ексклюзивно съдържание към всяко видео и на първо място мрежа от контакти от адекватни, подчертавам адекватни пичове. Между другото, с, заедно с Клуб Лъв има инициативи, да излизаме заедно, да се опознаваме преди да започнем много сериозни граждански акции в посока на това да осъществяваме нашите а, представи за стабилно гражданско общество. Така че сега е момента да благодаря и на цар лъвовете на Клуб Плъв. Дани, Емо, Евгений, Христо, Божо, Борката и Владо. Те са нашите цар лъвове хората, които най-много подкрепят това, което правя ти. Също може да станеш, разбира се, цар лъв в Patreon. И сега се насладете на частичка от ексклюзивното съдържание само за Клуб Плъв от разговора ми с Архимандрит Мелети. След което, разбира се, ще чуете и разговорът ми тук в YouTube с него. християнството в западния свят, започват да излизат твърдения как е опадъчно, това нещо ни води към ада. Ти съгласен ли си с тези твърдения? Имах много интересен гост, протестантски пастор Максима Сенов. Помниш ли нещо, което да ти е направило впечатление? Той прави едни обобщения за православните християни, които това, което има в 20 и 21 век като протестанство, в огромна степен е излязло отвъд пределите на всякакво Божие слово. Големите бащи на реформацията и Лутер, и Калвин, и Цвингли, този принцип, който те казват сола, Скриптура, само писанието е легитимно. Всъщност самите те не го следват още изначално, в самото начало. Два примера ще дам. Спасението на българските християни и на всички християни. Нашият разговор едно на едно с архимандрит Мелети започва. Това е човек, който е заместник-ректор на Софийската духовна семинария, но далеч не е само това. Има много неща, които имам намерение да го попитам. За мен ще бъде изключително удоволствие да задам въпросите, които честно ви казвам отче... Може ли ти направо честно? Да, ти казвам отче, да... да съм а, ги отсявал в продължение на години. Никога не съм имал mm. възможност така на дълъг разговор да си поговоря с човек на, на вярата. Буквално. Mm. Здрасти. Здравей, благодаря за поканата. И аз ти благодаря, че откликна. А, как е най-добре да те представя за нашата аудитория? Както прецениш. Можеш ли ти да се определиш с една, с две, с три думи? Ами да пробваме. Да. А, към сегашния момент съм преподавам в Софийската духовна семинария, там съм заместник ректор по учебната част и преподавам Нов Завет, иначе съм монах, яромонах, т.е. монах, който има свещен сан, а, нали, титлата е архимандрит а, и... Но не знам друго какво да кажа. Предполагам, няма да е уместно да ти кажа сега. давай сега отче кажи три комплимента за себе си, защото то това си и yeah. грях, предполагам, ласкателство. Ми не, че е грях, ама може би не е и необходимо. Да, няма какво да напудераме допълнително разговор. Да, да, мисля, че да. Най-важното е зрителя сам да прецени. Ами, да, да какъв да, човек е. Да, да гост... не манипулираме нашите зрители. <сък> Абсолютно. Добре, ами, тъй като има много неща, които искам да те попитам за християнството. И конкретните му, разбира се, подразделения като mm -hmm. източно православие, протестанство, католицизъм. Също има много въпроси за исляма, много въпроси за българската православна църква като цяло, много въпроси mm -hmm. включително за будизма. И аз съм абсолютно убеден, че ти си компетентен по тези неща, защото си учил в а, духовната семинария. А, обаче, в крайна сметка, да структурираме малко нещата и първо да mm -hmm. запознаем нашите зрители mm -hmm. и даже и слушатели а, с твоята особа. А, така, чисто хронологично. Дай да, да почнем от там. Как откри вярата? Помниш ли го този момент? Мисля, че като повечето българи, като повечето наши връзници, да кажем хората, от, които така съзнателното им възраст е след 90-те години или в 90-те години, а, със сигурност църквата и християнството не са били съвсем централна част от а, живота. Тя сякаш християнството го, имахме, го имаме и до сега, вероятно, като една периферия или като един фон, доколкото сме българи, доколкото имаме някакви празници, а, които ни свързват с християнството. Минаваме покрай църкви, пътуваме до манастири и в моят случай, в моето семейство. По, абсолютно по същия начин стоеше въпроса в християнството, то присъстваше по някакъв начин, но не е било никога особено важен фактор в ежедневието ни, не е било на така осъзнато. А... Може би под формата само на лозови сърми по коледа и великдински яйца по великден. Ами не само, това е нали съвсем а, така битовия бих, поглед, бих казал да съвсем съкратен поглед, разбира се нали някакви ценности, някакви обичаи, някакви послания на тези празници, човек да отиде да запали свещичка, да се помоли присъствието на Христос, Богородица, светите, това го имало в моя живот, в детството ми, в моето семейство, но пак казвам не е било така някакси отчетливо. А, мисля, че огромната част от нашите сънародници са точно по този начин те живеят своето християнство. То го има и същевременно времено е в голямата степен непромислено, не, не, е имало рефлексия, как се казва на философски език, не е имало размишление върху това. То просто е една интегрална част от големият ти бит, от живота ти и така нататък. Да в някакъв момент си спомням, че като сме били на богос... така сме по-скоро не сме били на богослужение, но се е случило да влеземе в църква, когато е имал някаква служба там като ти дете. И семейството. Да, влизали сме, пак казвам, не нарочно да отидем на богослужение, просто така съвпадал. Винаги ме е впечатлявало това, което се случва там. То е било за мен абсолютно загадъчно и неясно, но, но не само ума ми е Трогва в смисъл, че това са някакви интересни хора, облечени по необичайен начин, някаква необичайна музика. Но мисля, че и на малко по-дълбоко ниво, човек някакси усеща трепет и нещо, което го докосва. По-късно си спомням, че а, темата с религията ми е била интересна в някаква момент четох много за египетската религия и бяха излязени книги за фароните, особено за Рамзес Стори. И там имаше темата за техните вярвания. Така ми беше много атрактивна, привлекателна. На един по-късен етап, когато учих в гимназията, учих с профил немски язик като немска езикова в гимназия, но друго училище, 31 училище, паралел с немски язик. И няк си покрай езика и нашите ангажименти в... с книги на немски язик, библиотеки, Гьоте институт, който е културния и център за немски язик ми се отвори някакъв интерес към протестанството. И си а, спомням, това е любопитно. че... Да прекъсване за минута време за един от спонсорите на моя канал Surfshark VPN. Знаете, VPN какво значи? Виртуална лична мрежа. Тя сменя твоя IP адрес и повишавате своята сигурност в нета и в мрежата. Значи, направо, ако искате, вземайте Surfshark One, което е апгрейдната версия на Surfshark. С нея получаваш и антивирусна програма, а всъщност добавяш изключително малко в цената. Страхотни няколко функции на Surfshark, които го отличават от останалите VPN-и на първо място. Surfshark Alert. Това чудо ти сигнализ когато твоя персонална информация изтече. 2. избягваш ценовата дискриминация при купуване на някои самолетни билети. Отново, Surfshark може да ти е супер от в такива моменти. Просто да купуваш самолетни билети на по-ниска цена, като влизаш от друго място и така излъгваш самолетната компания. И не на последно място, повече филми и сериали в платени платформи като Netflix и HBO Go. Това са едни такива места, на които всяка страна има своя галерия и с Surfshark може да отвориш всички галерии и да гледаш до края на света сериали и филми. Схема. С един профил получаваш абсолютно неограничен брой устройства, а дори с промокода Чефо Шарк може да спечелиш до 6 безплатни месеца. Давай, вземай сърф Шарк, не го мисли, това е VPN. Айди! И там имаше обяви в фоайето на Геота Институт за съвместни богослужения на немски католици и немски протестанти, протестанти в посолството на. Германия. Колаборации? Ами те, да, някакви, да, форми такива техни, които ме бяха заинтересували и аз тогава за православието почти нищо не знаех. По-скоро, даже в тази възраст, така начална, тинейджерска, имах известен скептицизъм и като че ли дори леко негативно отношение към православието, понеже го редуцирах а, само до тези битови форми, които казвате. Тоест аз да. не знаех, че православието само по себе си а, има много голямо християнско послание, че то е християнството, а някак си свещите, а, както вие казва, както ти казваш, козунаци, ето такива неща, корбани, някакви молитви и така, но, но като че ли това е съвършено друго ниво от онзи личен призив, който в протестантските църкви, църкви, или пък човек, ако чете нали, и богословието на Мартин Лутер и съвременното протестантство, е много многолико, то, не е, то няма едно лице, то има най-различни форми, някои от тях съвършено противоположни едно на друго, но както и да е, в тези класове а, ми беше много интересно това, защото и посещавах такива... Богослуж... Класовете, Добре. които са колаборация между католици и протестанти в Гьоте институт? Да, да, тези... Добре. Богослуженията бяха към немското посолство, имаше такива и срещата, имаше там и беседи и така нататък. Имах някакъв интерес към протестанството. то не е било като това да съм нали, пълноценен член на протестантската църква, било тя лутеранска или някаква друга, а, нали, би било някак си нечестно, ако твърда, че съм бил част от тях в пълноценно, но имах интерес, интерес имах. А, и те ми изглеждаха много по-интелектуално респектиращи, социално респектиращи от визията, която имах за православието. Но е имал повратен момент, очевидно. Щом сега те виждам да, в одеждите на източното православие. Да, това беше един път, защото разбира се нещата не стават се штракване на ръка човек си дозрява, някакси си развива се, в себе си някакви неща му се случват. В имах вече чрез мои близки хора, най-вече учители, с благодарност си спомням преди всичко преподавателя ми по пиано, аз ходих на уроци по пиано и този преподавател, тази дама, една жена, тя ми каза, ма какво ги четеш тези неща, ела сега при нас и ме заведе в православен храм и ми отвори очите, давайки ми различни книги, изписани, аз чрез литература разбрах, че всъщност православието не се огранича до това, до което аз си го представях. Нали, именно една ритуалистика, един битовизъм, едно препотвърждаване на народно фолклорни мотиви, нали, е, нестинарство, някакви полуезически, полухристиянски да. червени бъркоти, да, които, наистина, това е едно голямо недоразумение, но то на едно оптично, така, визуално ниво остава. Т.е. като погледнеш към православието днес в България, като че това ти се струва, това ти се изпречва. Да. Ето сега на, на празника богоявление, казват новините, беше Кръщение Господне и гледаме хорото в Калофера. Което е нещо езическо. Ми, каквото и да не е християнско, не е основното. Сега не мога да. езическо. Или каквото и да е друго, нали? Той си изисква се погледа малко да отиде отвъд а, този реквизит, който медията, новините и така нататък поставят пред очите ни. Абсолютно си прав и едно допълнение да ти направя. Трябва малко в такива моменти да ограничим нашия ентуси... ентусиазиран патриотизъм, така да се изразя, и по-скоро да наблегнем на просветния такъв. Да, да, да. да Защото наистина трябва да има момент на осъзнатост и когато виждаме една традиция, първо пък, мамка Къму, да видим откъде идва тя. Mm. Дали тя въобще е присъща на българския народ. Дали е присъща отделно на mm. източното православие. Разбира се, разбира се. Така откри вярата, искам да те върна там. Ами, чрез, а, нали, мои малки крачки, които съм правил с Божия помощ и с помощта на близки хора, просто, как да кажа, според мен е и на, по пътя на някаква информираност. По пътя на някакво любопитство, информираност. И стигайки до. А, тази учителка моя по пиано. Не мога да не спомена тук нещо, което много силно ме впечатли. Това бех статии а, в едно списание православно, излязи от перото на отец Серафим Роуз. Отец Серафим Роуз е американец от 70-те години. Интересна комбинация от имена. Ами, ами, Серафим, Серафим е Роуз. Роуз като роза. Да. Но Серафим е неговото монашеско име, иначе той се казва Юджин. Okay. И този човек, значи какво става, аз отварям, спомням си с 9.4, понеже тя където живееше. ходя на уроци, тя ми дава а, някаква книжка или списание, нещо така казва, ето прочети. И аз с такъв интерес в 9-4, в 280, четях. От този човек кратки текстове, които той ги пише за православните християни в Америка 80-70 години. Които тогава сигурно наброяват много малка и незначителна част да, от населението. Но беше на САЩ. нещо, едно слово много живо, много, с много голям плам, с голяма сериозност. Тоест, изведнъж пред мене православието и християнството се явиха в съвършенно друга светлина. Това не беше едно. Статично, аморфно, а, тър, именно изцяло потънал в някакви тър, традиционни битови практики, а нещо, което е слово за теб, за личността ти, за твоята връзка с Христа и същевременно с една сериозност и с една свобода. И е звучало най-вероятно на съвременен език. Да, а, Ей, това разбира, е се, разбира да. се. И аз, а, за мен, после самата личност на този човек много ме впечатли, защото това е бил един американец, талантлив, по няколко университета, който е бил, в търсене на правдата, истината за себе си, през философия, през дзен будизъм, всякакви много интересни неща. И той в пътя си, духовното си търсене, попада и на съвършено малката православна общност, която тогава съществува в Америка и най-вече това са били емигранти от Гърция и от Русия. И срещата му с тези хора, и срещата му с православната духовност а, напълно откликват на неговия духовен глад. И той се крещава, става православен християнин, в последствие става и монах и в Калифорния, Санта Барбара е мястото, където близост до него той основава в а, планините на Калифорния, основава манастир, където живее Първо сам, сега с негови сподвижници. И това е много интересно да видиш а, православието, което ти много пъти четеш изцяло в националистично а, такъв а, етнически код, т.е. православието на българите, православието на да, гърците. Да. И виждаш в Америка при напълно различни обстоятелства един човек, а после и много хора, хиляди хора, които виждат в православието нещо много сериозно, нещо за себе си, нещо жизнено важно, вдъхновени са от него и посвещават живота си на това, популяризират го. А, и това много ме впечатли, бих казал, че този тази среща много силно доведе до моето обръщане към православието, което после си се развяз. Никога не съм излизал от православието, нали? Mm -hmm. Mm -hmm. Имах интерес към протестантството, но никога не съм така. И това ме заинтересува вече към въпроса какво е църквата, как живеят християните. Това yeah. само едно интелектуално е, такъв подход ли е, който е свързан с четене, мислене и така? Или е някакъв нещо, което в ежедневието си да практикуваш? Случаят с американците, според мен, е доста показателен, защото виждаме, че това е, може да бъде дори и интернационална религия. Тя не е строго локална. Абсолютно, Няма какво да се абсолютно. тупаме нали, в гарите и да си я така едва ли не да се гордеем с нея, че едва ли не само ние сме я създали и от нас, извира е, и, успех, и, и, успех, и така да, нататък. В да, да, да. смисъл много хора. По различни националности могат да се припознаят с нея. Ами в момента се, да. тази религия от някои незапознати, некомпетентни, нечетящи прослойки се използва за разделение в обществото. Това е грубо недоразумение. Не си е много грубо недоразумение. Да. Защото, как да, как да ви кажа, православието е за мене и за те, които споделяме това, това не е форма някаква на християнството, то е християнството, то е Христовия зов, то е живота на апостолите. Ние всички от 2000 години до сега се опитваме, стараеме се, това е нашия труд, това е нашата мечта, това е нашето голямо желание да живееме, да ходим след Исус Христос, както са ходили неговите ученици, да живееме по това нещо. Разбира се, че със сигурност исторически много неща са се напластили, много традиции има и хубави, и лоши, със сигурност много неща не, нали, не сме успели, но за мен това не е някак както като конфесия, нали, каква конфесия, католик ли си, протестант ли си, все едно може да има много християнства, ако има много християнства, значи има много Христосовци или как. Mm -hmm. Нали, малко е сложно mm -hmm. това, разбира се, но, но за мен, е, ако кажа за мен профсовето, това е християнството. И то в този смисъл е универсално. То е за всички. И не трябва да се слагат, разбира се, това, което ти казваш, някакви врати, които не могат да бъдат преминати от. Хора, всеки, които не са, всеки. да речем, не си българин и затова ти не може да, да, да участва да. в християнския живот, в църковния живот. Нали? Това са глупости. Много ми се ще да разграничим трите клона на християнството и да им направим така яростна дисекция тук в, тук в Мазето, в студентски град. Да, Но да, преди това да. искам да те насоча към един... Израз, който придоби, направо бих казал, и печално значение в а, последните 2-3 години, откакто започнахме да живеем в страхотна дезинформация, благодарение на военни събития на континента, благодарение, разбира се, и на а, интернетът като цяло. Започна mm -hmm. да се налага един израз, наречен християнски ценности. И този израз започна да се използва в всякакъв контекст, за да се оправдават някакви човешки злодеяния. На първо място бих желал наистина да разтълкуваме този израз, най-малкото отче какво той значи. Защото ако кажем да кажем ако кажем да кажем, аз съм като някакъв рапър, бе. Бре, браво на мен. <сък> Много талант. А, направо. Флова как тръгна. Много яко. Та, ако кажем за крестьяните ценности, за Част от тях, че това е да кажем желанието за формиране на семейство. Е, окей, ама това не са ли мюсюлманските ценности? Не са ли най-вероятно и будистките? Нека наистина да дефинираме какво е това християнски ценности. Сега аз наистина не мога да говоря от името на други хора и не ми е приятно да ги тълкувам и да Разбира ги... Разбира се, от твоя гледа... Да аз разбирам към... думата ценност, защото тя наистина девалвира, тя навсякъде едно е християнски ценности, въобще и самата дума ценности също много девалвира, загуби смисъл. Ако се върнем към корена, това е това, което ми е ценно. Нали? Uh -huh. Ако го... Кое за мен е ценно, на кое аз държа, за кое съм готов да направя компромис и жертва, защото това, което наричам ценност ми е толкова важно и е на такава позиция в, моята, а, в моето мислене, в моето съзнание, че му отдавам предимство. Т кое е ценното за мен? Нали? Да кажем, ценността е това, което за мен е важно, значимо, стойностно. И от тук, от тук, ако така се гледа, е много просто и ясно всеки да определи кое за него е стойностно. На кое дава първо място, на кое дава второ място, на кое трето, пето и така нататък. Това, за което ти говориш, струва ми се, има общо с е, друга дума, друг термин и то е именно идеология. А именно е, сбор от някакви принципи, е, които добиват формата на концепция, нали? uh -huh. обличаме, която налагаме и за която се борим. В този смисъл християнството от нещо. Много дълбоко, много широко, много високо, както мисля въобще, и по принцип мога да се говори, религиите имат такава, а, такъв профил. И вярата. Да, вярват нещо много сложно, комплексно. То се редуцира до една опаковка, идеология, и тук, ето, казваме християнски ценности. И ето, ти цитираш, нали? Християнска ценност е семейството. За мен това е. Мога да кажа от една страна. Да, семейството е нещо, на което ние християните държим, нещо, което се счита за особено важно, за което трябва да се плакат особени грижи. Нещо, което е тема на взискателност и, и, и голяма чувствителност, защото не е нещо елементарно. Семейството Както се гледа като даденост, така и в днешното време виждаме, че то не е даденост. Хората лесно се развеждат, трудно сключват въобще, събират се в единство. Огромна част хора страдат от самотничество. Те могат да са сменили и... 50 партньора и пак да са сами. И да са сами в семейството. Също. Може и в семейството, да, също. И с деца. Тоест, това само по себе си за, за мене и за нас като християни е нещо много важно свързано и с нашата душа и свързано с нашата връзка с Бога. Свързано е с Христос, защото ние венчаваме и, и нали, се молим Господа да благослови и не просто да благослови, а да по някакъв тайнствен начин да освети съюза на тези двама човеци. Които mm. се венчават. Тоест това просто искам да го кажа като една малка бележка, че то е от православието гледа с огромна грижа и с особена така взискателност към темата за семейството. Това от една страна. А от друга страна, според мен, се злоупотребява. Разбира се, това, ти. което ти искаш да насочваш, което на теб ти прави неприятно впечатление, че изведнъж се. М извличат от християнството се. няколко то точки. Като, то се например, е да, пряко. патриотизъм, християнско семейство, не знам си какво си, 4-5 пункти, ние казваме: Ето, това са нашите християнски ценности, за които ще сме готови да водим битки, борби, да убиваме хора, да ги клеветим, да ги дисквалифицираме, да ги дискредитираме. Това вече е лошо. Тоест, когато ти не взимаш комплекса на християнството, цялостната, mm -hmm. цялостната версия, която е сложна, да. а го упростяваш до 5-6 неща, които ти консумираш в политически или в някакъв друг план. Да. И аз напълно разбирам ти какво имаш предвид, това, което говориш. И мисля, че това е злоупотреба и тя, нека се отбележи, тя не е съвсем автентична християнска. Това го правят определени групи хора, Да, да, които... разбира се, за разделение на обществени слоеве, да, пластове. Да, да, това не е нито словото на Евангелието, нито словото на апостолите, нито словото на отците. Не мисля, че това е автентичното. Ние имаме пет знамена и с тези пет знамена ние тръгваме на битка срещу те, които са против тези наши пет знамена. Да, нали? мисля, да. Мисля, че това е упростено и, и, и хората, разбира се, има хора, които това ги много дразни и много mm -hmm. а, дори ги ядосва, наскърбява, защото не мисля, че това е християнството. Сега, добре, като нямаш хри... семейство, добре, примерно, нямаш, не си могъл да сключиш брак или не са се получили нещата, това означава ли, че ти не си християнин? И не да изповядваш християнски да. ценности. Тоест, .е. малко е, да, просто трябва да се внимава, защото. Да, злоупотребява се. Всеки случай, обаче, не всички християнски ценности се използват с а, политически подтекст и намерения, нали така? Можем да. ли да кажем две-три думи, които обобщават едни такива м ценности, които всъщност пък не се експлуатират? Ами да. Да, има много... За Непоп... да видим една друга част на християнството, да, истинската. Да, това е непопулярното Стефане християнство, защото християнството, особено и така, както нали, пак казах преди малко, православието, кое го прави непопулярно? Ти ми кажи. И това е това, което е именно не тези клишета, които са ценности и така нататък, които могат да бъдат експлуатирани в политически и идеологически план. А това е всичко, което е свързано с... Насилие, ограничаване а, да. на самия себе си. Да. Това, което ние имаме в а, нашата, в нашия речник на християни, православни, имаме думата подвиг. Това е, значи борба. Подвиг да. е славянска дума, иначе гръцката дума агонас, е, значи битка, борба, дори в спортен смисъл е означавало. И има едно такова разбиране, казва един, даже християнството не е поема, а е подвиг. Не е mm -hmm. поема, а е подвиг. И това е непопулярната страна. Тоест, не е онова християнство, което успокоява притеснението ти, което ти вдъхва кораж напред да живееш, което утвърждава твоите избори, което ти казва няма лошо, давай нататък, Бог те обича, Бог yeah. ти прощава, Бог те обича, Бог е до теб, този комплекс. Mm -hmm. А има неща, които пък ти трябва точно заради Бога, който ти прощава и Бога, който те обича, е ни изисквания към теб, е необходимост от една борба. А, и християнина на Стефане се усеща в едно много интересно състояние. И това е непопулярно. В състояние на разкъсаност, в състояние на противоречие със самия себе си. Да. Защото ти желаеш добри неща, но вършиш лоши неща. Ти искаш удобното, приятното и лесното, но си казваш, добре, Господ Исус Христос ме е призовал да обичам другия. Обичта минава през това да жертвам неща за другия. Да. Това означава да се огранича, да направя компромис с капризите си, с желанията си. И да това... си смирен. Много да, да, да. А това са мъчителни неща. Това е именно mm -hmm. подвиг. Това е борба. Врагът тук обаче си си ти. Не, е, не са идеологическите ти противници, които ти можеш много лесно да... Поставиш на място и да ги отречеш. И това прави, според мен, православието наистина някак по. Трудно. По-трудно и по. Да, той иска друг подход, той иска сериозен подход. Да. Защото има и... И нещо, битка вътре в теб, много изиняло, голяма. Ще приказна, да, да, да. Не толкова битка извън теб. Разбира се, разбира се, защото да. ти носиш лична отговорност пред Христос за това, което ти си направил, не или не си направил, това, което мислиш, това, което чувстваш, това, което се крие в дълбините на съзнанието ти, всички фалшове, всички лъжи, всички подлости на ума, който успява да маскира пред теб самия. Успява да те излъже, защото ти може да играеш роли пред всички, може да играеш роля най-вече пред самия себе си. Да. И трябва в един момент Господ те призувава, Евангелието ти да се разголиш и да бъдеш честен. Първото нещо, което е. Скъпи приятели, ако това, което гледате или слушате, ви харесва и искате тази поредица да се развива, за мен ще е изключително важно да ви напомня да се абонирате за канала Чефо, защото около половината от зрителите на канала въобще не са цъкнали бутона абонамент. Като цъкнете бутона абонамент, като ударите една камбанка, има много голям шанс за мен да просперирам в дебрите на YouTube и да мога да достигна, разбира се, до нова аудитория. С тази идея, че аз ще мога да ви върна качество и количество или поне това ще бъде моят стремеж. Както съм го казал и друг път, моят труд ще бъде за вашия кеф. Така, продължаваме разговора с архимандрит Мелети. И смирението не е лъжливо потискане на твоите достоинства, да кажем, аз съм талантлив и добър човек, аз мога това Не, не трябва да се смиря, значи трябва да забравя какво мога. Не, Смирението първото, което е да застанеш огледал срещу себе си, да се видиш такъв, какъвто си. А ти неминуемо няма човек от нас, който да не крие, да няма и своите тъмни, некрасиви страни, неща, които той не иска да обяви, да публикува, да разкрие. Иска да ги крие от самия себе си. Как пък е? Това е непопулярно, това абсолютно. е непопулярно. Ние търсиме само още две думи да, да, прощави. Ние търсиме нали, хората, модерният човек, Търси в християнството а, някаква психотерапевтична практика, някакво психотерапевтично действие на успокоение, понеже ти си в стрес, в гонка, в а, конкуренция с други хора, а, вършиш много грехове, които не знаеш, че са грехове, но те все пак са грехове и държат съвестта ти в една много тежка, депресивна, потисната настроение. И казваш, искам да влеза в църквата, малко да си... Така, помисля да, ти да си запа, да ти Ето, ето думата да ти олекне. Християнството да изпълнява точно такава облегчаваща функция. То те облегчава, то те олекотява, то те транквилизира, нали, като едно аналгети, който те успокоява и е. Като кетамин. Да, ти си ценен, ти си добър, Бог ти прощава, нали? Ето такова розово християнство, да. което. Ако кажем, добре, то не е само това, ама има и друго. Е, не, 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 моля ти сега, не ми ги разправяйте. <сък> не ме Или... затруднявай. Да, да. Разбираш, някакси е много интересно. Хората искат да консумират, християни, и ние всички имаме инстинкт да вземеме онова, което ни върши работа тук и сега, подобно mm -hmm. на един супермаркет, от който ти си взимаш тази, тези продукти, които в момента искаш да консумираш. Без да водиш вътрешните битки. Да, да, да. да. да, да. А, как пък веднъж не се употреби изразът любов към ближния и не се наложи тази християнска ценност в политически аспект или в обществен такъв. Това е, очевидно наистина няма как да излечеш някакъв дивиденд от него, защото любовта е към ближния, как не, може хората, да... Ти знаеш, Стефане, че и популярни личности и по празници, говори се тая дума любов, всъщност така идеологически, разбира се, не е впрегната, но, но се говори и точно за това никой не вярва в любовта. Това също е голяма тру драма. Mm -hmm. Защото се казва, ама ти, като си християнин, трябва да има любов, ето за камоня любов, ето към животните любов. Тоест тази дума наистина изключително мощна и а, динамична употреба има. И точно за това, според мен, никой не вярва в нея. Ние no. не размишляваме. Разбира се, преувеличавам, вероятно, т.е. извеждам нещата до техния абсурден е, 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 край, нали, че едва ли не никой не се замисля, но повечето ние не се замисляме какво е любов, какво е обич, а всички го търсиме. Това всеки, е, не помня кой беше Теодора Дорно, един голям немски философ от 50-те години миналия е, каза, всички хора се чувстват твърде малко обичани, защото всички хора твърде малко обичат. Не, готино е. Много интересно. Но това, нали се сеща, Стефане, че това ни връща в едно, че трябва да мислиме, че трябва да сме сериозни, че не може да сме хахо-хихи сега някой ти звъни или ти си скроваш по а, телефона. Ти трябва малко да остане със себе си, за да ги. Е тези неща да ги усетиш. И да се... mm -hmm. Иначе, ние живеем. Как се казва, стриминг, нали? Такова е едно. То поточно... не е осъзнато. Да. Не е осъзнато. Да, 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 да. А конкретно за скроуването, даже има израз на английски. Mindless consumption. <laughs> ali, а, безмозъчна консумация. Ти попадаш в едно това. От... Такава черна дупка, това ти се случва и ти по никакъв начин не разбираш какво се случва, освен че ти се повишават допаминовите ам, нива в мозъка и това те води единствено и само до кратковремени удоволствия, които нямат нищо общо с осъзнатостта на един индивид. Искам да върна темата към християнството в България и да споменем за неговия облик в днешния ден. Не се ли притесняваш, че това, което се случва като някои акции, публични, ако щеш, маршове и прочее, създават облика на християнството и източното православие у нас като на една рестриктивна и мразеща религия? Ограничаваща такава останалите човешки същества. Ами, вероятно, такъв риск има, т.е. има риск така да бъдат видяни някакви прояви конкретни. Сега, тук иска много разговор, иска много обяснение, защото ако става дума за някакви националистически маршове така нататък, аз за тях въобще нямам а, никаква представа и не мога да говоря, защото не ги познавам. Ако става дума за а, похода на семейството, ми за защото също така, се сетих, да. Мисля, че това а, е нещо, което на мен лично ми е симпатично, не знам вече как, т.е. харесва ми, въпрос е как се интерпретира. За мен идеята да се, нали, за да не се противопоставя, да не, да не се говори против нещо, т.е. както беше, както са всяка година прайдовете и те се превръщат в една особена тема в дневния ред и за и против, която ще засегнем да. също още сега, за и против. Да. Просто тук християните, които единомислещи хора, които имат една общ подход, общо мислене, общо усещане и са част от църквата, си казаха добре, нека не, да не говорим против, защото ние не сме реално против някого. Това, ние не се идентифицираме с негативна, отрицателна и рестриктивна възглед, а нещо положително и утвърждаващо. И да кажем, понеже няма как по тази тема по друг начин да се подходи се каза поход за християнското семейство, което е в най-общ смисъл и желанието да се говори, защо то е ценно, защото то не е само контрапункт uh, на ЛГБТ движението. Uh -huh. Християнското семейство въобще е нещо, което и да няма ЛГБТ движение, то е нещо, за което в България при тази демографска криза, при многото разводи, при малкото uh, желание да се раждат деца, при многото семейни драми, е нещо, за което ние християните трябва да си кажем, дайте да поговорим, да видим нещо да направиме. Нека да, да го извед, изведеме yeah. като Приоритет в нашия християнски живот. Да не е само свещите, иконите и така нататък, а реално как ние да си помогнем за нашите семейства. Мисля, че това беше мотива и това е всъщност основното послание, а не както бе разчетено и интерпретирано като православният. Uh, професионалната версия на прайда, нали? Един вид, някакви конкуриращи се движения, които... Искаш ли Това да, е? да ти кажа да. моето впечатление? Да, разбира се. Да, мисля, че гледната да. ми точка е любопитна, тъй като следя всички се. обществени да. процеси в България, просто защото милея за тях. Ам, случая беше такъв, че дори направих видео на тази mm. тема, ам, коментирайки двата похода, впечатление ми направи едно. По принцип, прайда се случва на една дата. Защо беше сложен Походът на семейството на същата дата. На мен, като един човек, който съм толерантен към хора с различна от моята сексуална ориентация, като в същото време, наистина ми пука супер много за демографската криза в България. Осъзнавам, че семейството като основна обществена единица за прогреса на една нация е в, сериозен, в сериозна криза. И аз като един човек, който не съм отишъл нито на едното, нито на другото място, Усетих едно такова напрежение вътрешно да избера дали да съм част от християнското семейство или дали да съм част от хората с различна сексуална ориентация. И mm -hmm. това мен някакси никак не ми хареса. Защото аз. Както милея за християнско семейство, така и съм толерантен с другите. И вярвам, че тези, тези така, човешки същества могат да живеят в мир и любов. Колкото и абстрактно да звучи, мисля, че това би трябвало да бъде и християнския прочит на нещата. Твоето мнение какво е? Аз мисля, че ако си напомним, че живеме в 21 век... И то да си го напомним не само в избера, избирателния перспектива. Това, което ни е интересно и ни върши работа от модерността, не го взимаме, а другото го забравяме. Какво е 21 век? Какво е света за този, който ние сме част? Това е плуралистичният свят. Това е общества, в които всеки глас има право на изява, дотолкова доколкото той не пречи на другите гласове да съществуват а, правото на волеизлияние, правото на защита на позиция е основна, е демократична основна нещо, което, което, така много търсим и така много се радваме на този свят. Какъв е, каква драма може да има, ако в един момент не две, а даже пет шествия би имало? Може да има най-различни шествия. Защо? тук беше въпрос, сякаш те се конкурират. Да, и дори да се конкурират за популярност. Тоест, аз заявявам, казвам, знаете ли, аз имам такава позиция, а ти идваш и кажеш, аз пък имам друга позиция. Пети идва, четвърти, седми. И правиме на пет различни места в София някакви. Това е интересна гледна точка, но а, моето мнение е, че тук по-скоро по този начин обществото се сегментира. И това се е поляризира. Част от, това е абсолютно част от света, в който живеем. Не може да си. А, а, как да кажа? Не може да. Да говориш за правата на всеки го, нали, това, това голямата философия, която седи за ЛГБТ движенията, и да казваш, да, ето ние имаме, значи всяка сексуалност има право на глас, всеки един а, отделен казус трябва да бъде изявен, популяризиран, той не трябва да бъде от мнозинството потискан. Говориме за соци... а, а, статистическото мнозинство. Mm -hmm. Всеки има право нали, нещо, да си каже, да си говори. Това не значи ли сегмент, не значи ли разчленяване на обществото? Това не означава ли разединяване? Защо изведнъж по всички медии казваха, това разединява? Ами, то, това е част от демокрацията, защото демокрацията означава, че всеки член или общности имат право на гласове. Това само по себе си вече е разединение. Аз мятам, че трябва да има такава политика, а друга група смята друго. Това само по себе си да имаш позиция е форма на отчленяване и отделяне от общото. Иначе ние трябва да, да кажем, ние нямаме позиции, имаме едно общо да седнем, да си напишем 3-4 правила и да кажем те са, то това е тоталитаризма. Абсолютно, прав си. Добре, да, ама аз ако да кажем имам позиция, която съвпада с 2-3 или 5 движения и те са в един и същи ден. Ти ще прецениш. Както в един момент, в един трябва ден да има 3 Избор, така ами и... ти обичаш прено три стила музика и има в момента три концерта. И ти ще обвиниш ли продуцентите или пък тези организатори на концерта, прино защо сложи ти концерта в петък вечерта, когато знаеш, че същата вечер го има и еди кого си. Сега това, което аз говоря е по формално, само искам това да обясня. Uh -huh. Аз говоря, че на едно формално ниво не виждам никакъв проблем в това. И по-скоро виждам проблем в това, че правят проблем от това. Защото всички казаха, ама вие разединявате. Ма то свободата Политическата и социална свобода е в това да можеш да защитаваш позиции, които са различни от другите. Това, пак казвам, е форма на разединение. Тоест, само по себе си разединението не, не се мисли агресивно, аз те настройвам срещу някого. Да. А, защото ако е това, това е вече негативно. Ако нали аз... знаеш, че. Да, да, Извинявай, че те прекъсвам. Нали знаеш, че аз ако отида първо на единия а, поход, шествие, а, и след това отида на другия, хората ще ме помислят за тотално сбъркан пич. Тотално ненаясно с това какво иска. Аз се почувствам изключително неадекватно mm -hmm. и неуместно. А е факт, че аз подкрепям и двете неща. И mm -hmm. християнското семейство ми е изключително важно да може да се съживи в формата на 21 век а, в родината ми. Mm -hmm. И другия казус ми е пак на сърце. Какво правя аз? Дай ми съвет. Ако така седат, както ти ги казваш нещата, сигурно се изисква една много по-голяма задълбочена задълбочен анализ. Защото, ето тук ще кажа второ. Това, което казах първоначално, беше за формата на тези. Какъв е проблема, че има два похода в един ден? Но второ искам да кажа за този поход на семейството. Каква е неговото а, разбиране? Освен, че то е за това, че е хубаво да има семейство и тази демографско-социална страна на въпроса, тя има за нас духовни измерения. Тоест, не е, че а, давайте да имаме деца, дайте да облегчим законодателството за майки, дайте да говорим за детските градини. Въобще цялото това, тази инфраструктура, която върви около семейството, и която да кажем, в България в момента е по един начин, искаме да я подобрим, за да може по-лесно хората да имат семейства, да гледат децата си и така. Това не е само тази страна. Mm -hmm. нали? Тоест, тук трябва да се каже нещо друго. Този поход, аз не знам, всякакви хора към него могат да се включат да, да. и да не, създадат. Имаше много криви физиономии, две Да, на двете Това места. са вече, да, други неща. Девианти и... винаги ще има. Да, се съвършено казва. точно. Да. Това, което инициаторите, които аз познавам, имаха като идея и имат. Е да се говори за въобще християнското разбиране, православното разбиране за семейство, което тук вече казваме това, което може да бъде успорвано, разбира се, е съюз от мъж и жена. Uh -huh. а, това нещо е очевидно за нас много важна, основополагаща. Втория план е опасенията на хората на православните християни и не само на християните от православната църква, а и от други християни имат опасение, че тази, ам, този ЛГБТ дневен ред, който има желание да навлезе в образователния процес и в възпитателния процес и да бъде част от една, да стане част от културен фон. Тоест, .е. да, не е като да, доктрина едва да, е. да. Тук хората имат опасения, притеснения, съпротива, недоволство, несъгласие. И аз гу, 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 и като християнин, духовник, свещеник, и като обикновен човек, гражданин, мисля, че абсолютно е легитимно хората да, да дадат глас на тази своя грижа, притеснение и без, разбира се, казвам, не за да се отива в рестриктивно или mm -hmm. някакво квази като инквизиция на някакви mm -hmm. кръстоносни походи срещу някого, а именно да заявиш чак и да знаеш, за мен това е важно. За мен и моите деца, и аз така виждам нещата. И аз искам... Имам право да, да излезе и да го споделя това нещо. Абсолютно. Окей. Сега това, че някой ще ми изкара, че съм а, фундаменталист, някой ще ми изкара, че съм рубладжия, някой ще ми изкара, че съм не знам какво си, това е неговото виждане за мен, но това не е моето виждане за това, което правя. Абсолютно аз. си прав. Знаеш ли къде е проблема? Че много малко хора са толкова благи като теб и тази. Позиция и това заявяване на мнение се изродява в последствие в фобия, в омраза, да. в агресия. Това не е църковно, не е православно. Да, с как с можем да ограничим тази агресия, която между другото, естествено, ако говорим в контекста на двете шествия, я, я има и от другата страна. Тоест, как можем да направим двете страни да се приемат малко повече, някак си да има някакво, ако щеш... За дружие и основната, отново казвам, християнска ценност приемане на, на ближния. Въпросът е много труден. Тоест, аз не знам какво може да се предложи, освен всеки да бъде и двете страни да са способни Знаеш, на разговор да. и да не. Това, което много пречи, е да. Изключиш достоинството на другия за твой събеседник. Това звучи много общо и, как да кажа, не, може би много неконкретно. Не не има риск да се разберат думите ми като някакво из, излизане от ситуацията. Но мисля, че трябва, за да се обсъждат тези теми, да има малко по-малка преднамерено. Защото има една преднамереност. Абсолютно. А тя идва от липсата на компетенция и на възпитание, по мое. Със сигурност мнение. и много други да, неща. За да се разбере кой какво иска да каже, защото тук става и една комуникационна какафония. Това, което аз казвам, до тебе стига по. Съ... по като съвсем друг текст, като съвсем друго послание. Аз не чувам, дори нямам желание, т.е. ти нямаш желание да ме чуеш, аз нямам желание да те чувам. Всеки иска да си каже своята ти рада, своето нещо, а, своята позиция и не се вслушва, не желая да приеме с достоинство. За мен като православен християн, това като ние като християни гледаме по тази тема е всеки един човек, какъвто и да е по сексуалност, какъвто и да е в изборите си, житейските си избори, е безкрайно ценен по няколко причини. Първо, защото той като човек носи Божи образ и той е безкрайно скъпоценен, важен и си е Божие творение. Лика на Бога е в него. Бог се е огледал в този човек и всеки един човек, пак казвам, за нас е много ценен, безкрайно стойностен. Второ, Христос за всеки един човек се е разпънал и е пролял кръвта си за тези, които са живяли преди Христос, тези по Негово време, тези, които ще се родят и са живяли след Него. Това са две причини въобще християнството да има така наречената, тук ползваме една дума, техно, терминологична техническа антропология, т.е. едно специфично разбиране за стойността на човек. Mm -hmm. Той е ценен, той не може да бъде инструмент за някакви твои неща. Влияние и да, човека корисни е, цели. Е нещо, да, много ценно, на което е обещано вечността на всеки го. Ако само един малък историческа, просто в скоби да, да кажем, Целият съвременен свят, който ние не спознаваме, цялата тази свобода, всички привилегии, с които ние в Западна Европа, в Съединените американски щати, защото така наречения Западен свят, се ползваме като хуманизъм, човешки права, човешко достоинство. Това всичко извира от християнството. В никоя друга цивилизация, нито ислямската, нито будистката, нито а, индуистки, или пък други форми религиозни, не са родили такова разбиране за човека точно за това, че Господ е дал своя образ за всеки човек и е пролял кръвта си за всеки човек, го правят човека изключително ценен. И ако вие гледате исторически как в Европа се развива разбирането за права, 17 век, примерно, Джон Милтън, когато има спор в британския парламент за свободата на словото, той казва, човека не може да бъде ограничаван в неговото изразяване на мнение, защото той е Божи образ. Как може ти да ограничаваш? Прекрасно. Да. И искам само това да споделя, че от една страна за Православната църква всеки един човек е ценен и важен, независимо от решенията, които прави, изборите, които прави, пътя, който е. От друга страна, между това да уважат се, да те ценят, т.е. това е много повече от толерантност. Това да те ценя като Божие творение е много повече от това да те търпи, защото думата да. тол... Знаете, толерантност, толерантност е от... търпимост. Търпимост, това да. значи аз те понасям и стърпявам, те, какво да. мисля, как а, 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 те възприемам в съзнанието си, може би аз и да те презирам, може и да те дисквалифицирам, да те отбягвам. То, тоест можем да кажем, че толерантността не е нещо християнско. да. Хубаво, Стефане, да. Директно Нашето е много по приемане е е приемани... евангелското, да, да цениш. Да цениш. Не само да. го приемаш, а ти го цениш и в него. И, и точно защото всеки човек е безценен и, и, и крайно м важен, макар и за съжаление в историята. сега си представям просто как някой ще ни репликира и ще каже, О, че какви глупости разправяш, като. А това ти го uh, uh, Кръстоносни <laughs> походи, инквизиция. Но това са едни. Uh, Абсолютни мутации и абсолютни а, извращения на вярата. Това не е вярата. Това са. Е, нали, тук нещичко само да кажа, че всеки грях в църквата е грях срещу църквата. Секу, всеки грях в християнството е грях срещу християнството. Това не са нещата на апостолите, на Христос, на светите Прав си. А, да. Из... С, Прекъснах ли с, още две думички. Да, искам искам да кажа, че да доколкото а, всеки човек е ценен, точно защото е ценен, аз не съм безразличен към неговите избори. Когато аз имам проблем с така да кажем, аз не годувам срещу ЛГБТ движението, mm -hmm. е, защото според мен, и според Божието Слово и срещу това, което 2000 години живеем, това е една рана, едно извращение на неговия собствен живот. Аз не пращам така наречените хомосексуалисти или всякакви форми на сексуалност и Аз не ги пращам в ада. Аз не казвам, тези хора ще горят в ада. Тези хора са негодни. Те трябва да бъдат затворени. Никой християнин, нормален, истински християнин, няма аргументи от писанието и от Божието слово да каже на когото и да е било. Ти трябва да отидеш в ада. Ти си Негоден Бог Теб не те обича така го решава нещо... Господ. Точно нали? така, това не е Християн. Но това, което ние вземаме, и това е част от темата за походе, така, това според нас е тежък, тежък, тежък удар срещу самия този, който се нарича гей или какъвто е. Това нещо е много сложно. Разбира се, тук разговор е много, много сложен. Да, и искам но... и за други неща да, да подевам. Но по тема, популяризирането да. на това, ние считаме, че е вреда не само за тези, които не споделят тази идеология, а е вреда за самите тези хора, че те самите носят от това някакви щети. Така е. И когато аз, така да се каже, се опитвам да обичам другите хора и се опитвам да ги ценя и да разбера, да, ти си избрал това, но според мен това ще ти вреди. Според мен това ще ти пречи. Според мен ти един ден ще си нещастен от това. Освен това, ти носейки го и популяризирайки го, ти объркваш други хора, които ще сметнат, че това наистина те прави щастлив и пълноценен и ти си себе си, а ще се окаже, че не е точно така или пък напълно не е така. И в този смисъл аз имам право да кажа, извинявайте, но за мен това е проблем, това е опасно, не за да ги пращам те хора където и де, те нека си съществуват, и, и да си бъдат, и те са си така, но аз да. имам право на моята реакция, аз имам моите аргументация, аз имам моите основания. И тук е, е, е последното ми изречение. Не е хубаво да, да се правим един друг на глупаци. М -м -м. Защото в този разговор излиза морално преимущество имат защитниците на ЛГБТ движенията. Те са сякаш жертви, те са сякаш по-прогресивните, по-развитите. А в една мрачна светлина седят тези, които пак не са съгласни с. Това са някакви хора, полунеандерталци, хора, не излязли в светлината на просвещението и модерността, те седат там някъде до те своите котли, в които изгарят инакомислищите И ние не искаме с тези хора да имаме общо. Това е някакси да те правят на глупак, т.е. да не се изслуша внимателно позицията, да не се да. чуе аргументацията, това не значи, че ти ще се съгласиш. Но поне да има едно достоинство, Абсолютно това си искам прав, да кажа последно. Прав си, но трябва тази страна на монетата да има своите адекватни интелигентни говорители, да кажем човек в твоя... Образ и подобие. Нали? твоя твоя милост. Направо да си го кажем. Има, има хора, много хора, които хора достойни, има и много хора, които злопот. Как да кажа, човек... лошо правят много... на, тази, на този разговор, са... да вредят на. Казвам тази... ти откровено, аз да. съм отблъснат именно от това, от комерциализирането. Както на, на едните разбирания Сегласен за света, така съм и на практики, другите. За, за съжаление, да. но това е аз. За това някак си се старая да каня всякакви да, различни е, хора е в канала, да, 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 за да стават да, да, да. тези разговори и да намираме начините, по които отделните балони по някакъв такъв хубав, адекватен път да стигнат един до да, друг да, и, да, да, и, да, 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 и да се разберат. Защото докато така е, така всяка е, една страна гледа обидено на другата страна, как ще стане? Аз като един лаик, като един, бих казал, нерелигиозен човек, вярвашно нерелигиозен, как мога да си ги разгранича най-лесно в съзнанието? Ако, да кажем, утре искам аз да стана едно от трите католик, протестант или източно православен. Дай ми някакви, моля, ти си характеристики на всеки клон на християнството. Искам. А на обективните Да, да, да. Си. Но, Стефан, виж, поред мен това иска много. Това не е така лесно. Това не е да прочетеш опаковките на три вида вафли. Вафли, нали? Сложно. Има какво, какво, накратко, как за мен изглеждат нещата. Има едно единно християнство от времето на апостолите, техните приемници. Християнството се разпространява. Първо, знаем, от Палестина, земите на Израел отива в Гърция, оттам цялата Римска империя, после земи извън Римската империя. И ние имаме 10 века едно единно християнство, което вътре в себе си е има много разнообразия. Хората не са били под един, така да кажем, строй, еднакви във всичко, но основни истини, основни жизнено важни неща са били а, за всички еднакви. За съжаление, в нали, много от човешките неща, нашите амбиции, нашите страсти, егоизма и всичко това също прониква в църквата и е в църквата, защото църквата е от хора, а хората са такива, каквито са църквата, не е някакъв а, свят спуснат а, Нещо модел, страстно, да. да, както някои хора казват, вие църквата, защо сте такива? Ами се едно да попиташ едно семейство, защо вие се карате, развеждате, биете, okay. крадете един от друг, нали? Защото mm. сте човек. Е такава, и, и не е защото ви харесва, да, да и не е, че ти това харесва ти. това, точно, да. И в този смисъл тези неща проникват, разбира се, в тези общества, в църквата прониква и голямото разделение, което между изток и запад, което се случва около 1000 година, има една конкретна дата, разбира се, която формално разделя изток от запад, но тя отпреди това е подготвено чрез неща, т.е. чрез е, изменения, които настъпват в западния свят. Mm -hmm. Не, неща, които те са богословски най-вече различия, в които източните християни казват: Не, ние така не сме правили или така не сме вярвали, не сме го чували това нещо. Защо вие сега твърдите, например, конкретно за Духа Свети? Нали, ние вярваме в един Бог, един единствен да. Бог, който обаче има три лица. И това е една тайна, един парадокс, нещо сложно, но както и да ние така го вярваме и така е открито в Писанието, в Библията. И този Дух Свети, третото лице на Троицата, е из... Има, как да кажем, происходът си изхожда от Отца. Така е казано думите на Исус Христос. Ще ви изпратя Дух Свети, който изхожда от Отца. Mm -hmm. Точка, нали? Мисля, че разбирам. В един момент обаче в западния свят, в в, в Испания и оттам вече. Просто да не натоварваме нашите зрители с подробности, но това нещо е. Да, ме... и... само да ти кажа, главата ми гърми вече. Да. Имам известна компетенция, много ми е сложно, но ми е интересно. Просто продължава. на. Да, да кажем така. Х... А, а, в западните християни в един момент твърдят, да, но а, Дух Свети изхожда и от Отец, и от Сина. Това изглежда някакси много абстрактно, много сложно и някаква дреболия за какво ни интересува. Да, но не е така. Не, не, но знаеш ли защо не е все така? Защото Бог за мен е тайна, която се открива и тя в акта си на откриване към мене, както се едно да представим две личности, и ти нещо ми разказваш за себе си. Иначе ти за мен си загадка. Аз не мога да те разбера. Ти си напълно различен от мен. Но ти поради добрината си, добронамерността си, това, че има нещо, е, симпатия имаш към мен, ти решаваш нещо да ми разкажеш за себе си. Това, което ти ми разказваш за себе си, за мен е много ценно. Защото ние сме тотално различни с теб. Аз не мога да си те представя тебе, не мога да те конструирам като образ, но ти си направил добра стъпка и си ми разказал нещо за себе си. Това съм аз. И аз трябва да пазя това, което ти си открил за мен, тази, да кажем, абс, абсолютно простенческо, но тази визитка, която ти си ми дал за теб, това, къде си ми дарувал да надзърна през някакъв процеп и да тръгва. Трябва да го паза, аз с това ми е ценно, защото това ми е подарък. Това не са мои философски измишлотини, мои човешки Uh, модели. Аз мисля за Бога, че Той е тройца или четворица или петорица. Не, самия Бог се е открил на мен и ми е казал нещо, дал ми е информация за себе си. Следователно, аз тази информация пазя като нещо много ценно. А с тази грубо казана информация, да лавери не мога да правя. Не мога да кажа, дай, знаеш какво, дай да сложим тук това или това да променим така, а пък може и така. Това мога да го правя с всичко останало, с моя си свят. Моя си човешки свят. Мога да, да кажа, Земята е кръгла, не не е кръгла, е квадратна, не е квадратна е такава. Можем да си говорим за човешките взаимоотношения, а, маскулинен свят, феминистически свят. Нали, всички тези неща са условни, те търпят дискусия. Но това, което Бог ми е разказал за себе си, аз да го сложа на една маса и да кажа знаеш какво, понеже ти мислиш така пък аз мисля така, дай да намерим среден път помежду си и да, да дадем ново определение за Бога. Защото така сме се разбрали. Това за мен е куштунствено. Това е и това не е за мен, това е за християнската съвест. Тоест, ние правиме градация между това, което ние, човеците, говорим за Бога и това, което Господ е разкрил за себе си и което ние пазиме като зеница на очите си. Това е така нареченото учение на църквата или учението на християнството, догматиката набор от неща, които Бог е разкрил. Какво е разкрил Бог? Бог е разкрил, че е тройца, Бог е разкрил, че Исус Христос е и човек, и Бог. И ето такива неща. И когато на Запад в един момент така се случва, за съжаление, така, ами това не е, Дух Свети не изхожда от, а, от отца, но и от сина, православният така източен свят казва, не, не, това не е така, така не сме го чували, така не пише в писанието. Десет века сме живяли по друг начин. Да, ма те да, логически, философски, еди как си обословано. И тогава става първото голямо разделение между изток и запад. Разбира се, има и много практически и други разлики, но те са били незначителни. О, че малко главата. Трябва Спираме, това, добре. Това е прекалено много информация. Да, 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 Но, да. Да, но искам, за мен, виж, знаеш ли кое е важно? Да се, да се пази сериозност, да се пази уважение към тези разлики, а не да се защото другото е едно, когато ти не разбираш дадено, дадена сфера, ти си склонен да кажеш, това са дреболи, детайли. Вижте, там разберете се и дайте да пием по една бира. Това да пием по една бира не е проблем. И това да се разбереме, да сме близки, приятели или пък да не сме приятели, също не е проблем. Въпросът е, че има една сфера, която не ни принадлежи. Тя ни е подарък. Тя е затова е изключително ценна за нас като вярващи. Да. И аз мога да всичко като човек с теб да споделя. И, ня, и нито ще те праща на клада, нито ще в затвор, нито. Не, но не мога да подиграя Господа, който на... ми е открил нещо за себе. Аз поне така го виждам, така го разбирам. И затова, когато се говори за различия между а, християнството, между вярата, трябва да се има предвид, че това е нещо сериозно. Това не е така. Много хора, понеже нямат а, отношение към. Това е, каз... е, какво толкова. Но това какво толкова всъщност въобще не е какво толкова, защото значи ти нищо не си разбрал. И просто трябва да проявиш малко повече търпение, малко повече сериозност и да кажеш, я да видим, а за какво вие спорите? Наистина може би има нещо, нещо значимо. Мисля, че това е много важно. Да се отдаде сериозност, а не да се е, така опростяват нещата. Отче, ти като запали тук и то няма край. Просто не, не мога да стигна. Съжалявам. Аз трябва тук с някакво тълкование до теб, нали, да стоя с него. Не, някакъв аз се речик. надявам да е много простичко, защото. Абе край, не. Край... <laughs> Имаше моменти, в които беше просто в другите врат, направо ми грами главата, но. Ти благодаря, защото а, тези умствени усилия, които прави и водещия, и зрителите са от полза за нашето силовещество. Нека да обърнем а, малко внимание на твоя личен индивидуален път в а, християнството. Ти да кажем, си бил монах. Колко време? Ами аз и до сега съм такъв. О, извинявай! Чест, okay. ние ставайки. В манастир, манастир, във манастир да, да от 2012 съм постъпил, от 2013 постриган и да в дивотински манастир до банки. Да. Какво значи постриган? Ами, това е формата, в която ти ставаш монах. Ако преди това си човек на изпитателен срок, проверява себе си, така наречения послушник, нали, някакъв период си такъв. След това вече начина ти да приемането ти, даването на монашески обети и, и това, което тук нататък се нарича пострижение, да. Ще те питам, кефиш ли се на религиозен хумор малко? Встрани от, от контекста Важно на разговора. Важно ти да се кефиш. А, аз се кефя много, ама се сдържа, защото видят големи простати. честно казано. Добре, как по-точно те постригват? Смисъл, оформят по някакъв особен начин. Не, или... не, Постриг не, е, не е като фризура или това. Да, отрязва се част от косата на човека, но то е символично и е а, знак за новия живот, решимостта да по -по обличаш се с тези дрехи, които ние носиме и така. Знаеш ли защо те питам? Защото точно този твой период ми е. Зверски любопитен по една причина. Аз, като нали, всеки, предполагам, млад човек, който обича да пътува в страната си, в родината си, съм ходил на много манастири. Редовно комбинирам mm -hmm. манастир с, да кажем, някоя екопатека или нещо подобно и влизам в манастир и виждам един такъв Отец ли, монах ли, аз не да, знам как да, да го да, определя. Да, да, да. И то е едно такова спокойствие в този манастир. Те често са отдалечени от града. Ам, то няма звук, де, дето да излезе от, от това, mm -hmm. това място. И съм се питал, тия хора какво правят по цял ден и не се ли побъркват? Наистина най-откровено го, го задавам този въпрос, защото аз, da. според мен, много тежко бих понесъл едно такова изолиране от обществото. И има ли го въобще това изолиране или е то е само привидно? Ами то го има и го няма. А, наистина има нещо много забавно, да не кажа и смешно, в начина по който хората а, си представят живота на монаси и на монахини. Едва ли не това е. Някаква рекреативна база, някаква вила в планината, някаква хижа. Аз точно в която отдъхваш, която слушаш птичия птичите песни до ручея и така нататък. А живейки там, и знайки какво е напрежението, и знайки какво е още наистина тежестта на този път, абсолютно е смехотворно това. Uh -huh. Тук слагам скоба, може би някъде, някога има такива места, които наистина човек, влизайки, няма какво да се лъже, наистина това прилича, като да кажеме нещо много спокойно и така. Но това е външ, как да кажа, това е първата ти асоциация и слава Богу, че е така, слава Богу, че хората, влизайки на тези места, не получават е... паника така. паника така и да се успокоени и така. Това е хубаво. Но живота на хората, които са избрали този път и които искат истински да е този път, не само формално, в дрехите или в местожителството, а наистина целият път. това е до, достатъчно сериозен живот. Достатъчно, доста сериозен Ама, добре, живот. Добре, обясни. А, така, разкажи малко за един ден на един монах в един отдалечен манастир. Какво се случва сутрин, Първо обед, имаш, вечер? да, голяма част от живота на, на монаха е свързан с богослужение и молитва. В крайна сметка човек за това. Манастира и монашеския живот създават условия, за духовен живот и за нещо повече от това, което ти в града можеш да си позволиш. Идеята на монашеството като цяло е в по-максимална степен да изпълняваш евангелския закон. Това, което ние четеме от Господа, каза на учениците си, християните от древност които имат по-силно желание, така както е разликата според мен между човек, който рита футбол в квартала и му е приятно, а има и някой, който иска това да му бъде целия живот и отива да се запише в отбор и съответно има режим някакъв и тренировки Аха, и ограничения. така разбрахте. за мен футбол е целия ми живот. Аз не искам той да ми е хоби, не искам да ми е нещо в събота, което правя Разбрах. с приятели, а нещо, което виждам изцяло себе си в това. И това ми е много скъпо и съм готов да. Много да жертвам за това. Така е и християнина, който каза: Аз искам в максимална степен, доколкото мога, да отдам живота си, силите си, трудовете си на Христос и да го следвам. И това се изразява в следния начин. Първо имаш богослужение. Което е молитва към Бога в храма, с песнопение, което и е молитва и за целия свят, защото по време на това богослужение ти наистина се моли за всички, които познаваш и които не познаваш. Колко време, горе-долу, едно такова богослужение? Ами, сутрин може да е, да кажем, средно 3 часа. Майко! Ставаш в. Ние става... Нали? Рано сутринта в 5 часа ставаш. И, и то е нарочно тази. тази суровост на живота, тези по. Такива дисцип... как да кажа, дисциплиниращи условия нарочно са избрани. Това да. не е, че някой. А да, ти да. го иска, за да може да държиш наистина и тялото си, и волята си, духа си, ума си. Да си воин. Да. Да си е най на кондиция. Не да, не да си почиваш и да ти е най-удобното. Да. Имаш молитва сутрин, нали, богослужение утрена, с литургия, които са, да кажем, към 3 часа. И след това цял ден ти имаш да работиш. Имаш всички неща, които човек. Да кажем, има да си свърши вкъщи, само че ти там се и, и е, за храната си, и за отоплението си, и за всичко ти сам трябва да се погрижиш. Е, ниви, е, ако имаш някакво стопанство с животни, ако имаш е, нещо, чрез което да кажем някакъв труд, който, с който да се изхранваш, да правиш прено нещо, което да продаваш, да. Всъщност... Яденето е ограничено, т.е. Да. по принцип това, сега някой ще ми каже, ма ние сме видели и това и онова по българските монастири. Аз не знам, човек може да види всичко, но монашеският живот е свързан с Лишение. редуциране на храната, на съня, на много други неща, на комфорта ти, свързане с редуциране на най-вече, на собствената ти свобода. Е, това ме побърква. Това да, ме побърка да, да си това го представя. Е така, това и, и, и това, което ти казваш, че, нали, човек да остане с, в тишина, това наистина всъщност е много по-голямо натоварване, отколкото човек си им преса, че пък напротив е много... Е колко отче, им хубаво, те си седят там. че аз да. бях в Survivor, а, ето в ти. това реалити. Там, казвам ти, беше страшно, точно защото mm -hmm. слушаш... През целия ден тази тишина. И ти си абсолютно самотен. Така че... Да, мисля, да. че и... съм изкарал първо да, ниво на мунашеството. Да, Даже между другото, благодарение на благо Джизаса, който си беше взел една малка библика, <laughs> съм изчел <laughs> и библията сигурно два пъти. Ами, ето напълнено е времето със смисъл. Да. И тази празнина и това, което говориме, не е само цел, това не е клуб на някакви ще ме простите за израза, а, мазохистично настроени хора, които си създават трудности и това им дава нещо си там. Приятно им да гладуват или, или да са самотни или не. Всичко това има смисъла на подготовка за истинското ти монашество. Истинското монашество не е само в така наречената дневна програма или тази дисциплинираност, която описах аз, програма, а това е само Подготовката, в която ти да заживееш в монах, което е именно да преобразиш себе си. Да. Да, да, се, да се опиташ да влезеш в борба с лошото си его, с лошите си желания, прищявки, с инстинкта си, винаги да си угаждаш. Точно. И да можеш на мястото на тези лоши неща да култивираш добри неща. Да култивираш смирение, любов, а, широта към другия, щедрост милосърдие, но тези неща идват след много-много работа. Те не и идват ръпания. и така. Да. Добре, как гледа да кажем един монах на земните удоволствия, на хедонизма? Да кажем, би ли се той самообичувал, ако изеде един сладолет? Защото това е удоволствие за тялото. Не, не, такива неща не са... Проблема не е в тялото, което е изял сладолет. Проблем е в ума. В умо е проблема с го, го ям съзнай... не трябва да ми е удоволствие не, или как. Ако, ако трябва да. Ако. Добре, ти си си изял съдоледа. Тоест, да кажем, не, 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 не е трябвало, но си го изял. Това, което трябва да пращ, не е да, се, да, да си удръш езика, или там, не знам, или да се бичуваш или такива форми. Защото въпрос е да анализираш защо се докара до това. Защо пожела толкова да си угодиш? И съответно да си наложиш някакви неща. Не физически, а просто като. Най-малкото като самопризнание. Това е много по-бичуващо, ако си кажеш. А всъщност аз съм един много, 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 много слаб келеш, който дори на един свадолет не успя да устои. Повлечен ето това, от земни удоволствия. Да, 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 ето това нещо е много по-бичуващо да кажеш, аз съм всъщност един никой, защото един свадолет ме победи. Аз съм едно духовно джудже. <към> Добре, да е това. Това е, сега... е много по-болезнено <към> и истинско. И след това, като си го признаеш, тук искам това да, да кажа, Степане, да. за да не си представяме само, че това е някакъв йога-живот, такъв само, само регулираш се аз и аз с моите правила. Тук най-важното е да можеш да си създадеш условия Христос, Господ, Бог да бъде в твоя живот. Когато всичко това нещо си направил с богослужение, с опита ти нали, да победиш своето его, опита ти в да постигнеш добри неща, добри качества, добродетели. Mm -hmm. Това е единствено важно, не за да. колко добър съм аз и съм станал духовен, а че аз искам така да привлека Христа. Христос, мой Бог, в моя живот Той да участва. И когато не ми стигат сили, това исках да кажа, когато не ми стигат сили за това, аз да кажа, Господи, помогни ми, Господи, преобрази ме. Бъди Ти моя учител, Добре. треньор, коуч ли, как се казва? Life този коуч. коуч да, да ме научиш да, как да се справя и как аз, наистина, знайки си, че съм наистина един слаб и такъв безволев и мухлю и каквото мога да се нарека негативно, аз обаче не се предавам и искам да ми дадеш твоята сила и благодат да превъзмогна себе си и поне в нещо да не съм предател спрямо тебе това, което съм заявил, че уж искам да те следвам, да не бъда дезертьор, да не бъда предател, а да вървя след теб и затова постоянно аз те призовавам. Това е монашеството. Постоянно... А, добре, отказ от следването на Господ ли е консумацията, да кажем, на храни, които доставят неимоверно повече удоволствие от хляб и боб? И да, и не. Разбира се, Господ не предира, не мож... това е просто, как да кажа, даже си и смешно и нередно да се е тези дреболи, нали сега, постил ли си, не си ли постил. Господ, ког... въобще занимава ли се с храната? Това ли ни е? Въпросът е, че отношението ни към храната, както отношението ни към всичко, показва отношението ни и към, Хри... към Господа. Не е проблема в храната, както ти можеш да си имаш, да речеме, да си във връзка с някоя с друг човек, с момиче. Това, което тя предира към тебе, не са това сега, защо не дойде с мен там или Еди къде си? Не е това толкова важно. Важно е, да. че ти чрез това си действие всъщност. А, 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 Декларираш или утвърждаваш или своето добро отношение към нея, или своето безразличие. Или ти казваш, да, ето правя това за теб и го правя до край. Или пък не гледам си Кефа сега и ми се гледа, примерно се. какво е проблема да гледаш шампионска лига, какво е проблем да си пуснеш а, компютър и да си играеш игри. Нищо. Не е проблем за този човек. Но, но да ти, не забравяш. Да, но ти така показваш всъщност какво ти е, всъщност отношението към него, на какво си готов. Тоест не трябва така те дребнаво. Това няма значение. Дребнаво да се разглеждат. Това, което седи зад тези действия. Ох, много, много интересна тема е това. Много <laughs> ми е любопитно наистина. Има една мистика в това, кое ви е позволено, кое не ви е позволено. Точно за това Нашият разпитам. Нашият апостол за Павел, да... ето сега ще дребули. ти кажа. Нашият апостол Павел, светия апостол Павел, който говори, много разсъждава своите послания. Това е част от Библията, от Новия Завет. И той казва всичко ми е позволено, но не всичко ми е полезно. Тоест, монаха или християнина не е роб на някакви забрани. Постни, сексуални или каквито и да, от какъвто и да е порядък. Това не е едно. И това много, честно казано, ме, не, не ми е приятно и ме дразни, когато се свежда християнството и особено оно до набор от забрани и съответно тази пиперлива такава, такова иронично, а сега ти заобиколили, хапнали, ядели дядо да, попети. Да, да, Ма нещата да. са много по-различни, абсолютно да. различни. Ти имаш свобода, това, което сме си наложили като някакви правила, е защото сме разбрали, че това ни е полезно. И защото това е един комплекс от отношение към... Ти се опитваш, как да, как да кажа, да избяга... Е, опитваш се да насхитриш самия себе си с тези неща. Защото ясно е, че ти се яде, ясно е, че ти се еди, какво си всичките. Обаче разбираш, че това не е само, че не е полезно, а то те изражда, то те злепоставя пред теб самия. Ние много добре веднага могат да ни излезат карикатурите на някакъв, който се е скрил въгъл и си яде хамбургера, друг, който се налива с алкохол, трети, който не знам си. И виждаме, това е карикатура на човек. Е, християнството те, ти казва, виж, тези грехове, тези твои зависимости, тези твои много големи привързаности, те правят карикатура. Ти се сами... Те слаб. Да, ти, ти заприличваш на нещо грозно. И затова, за това, да, за да като един yeah. спортист си кажеш, чакай, за да не пусна коремче, за да не бъда така, за да съм във форма, аз трябва да си направя една програма, която да ме държи винаги в тонус. И, и физически, и ментално, и духовно, и тези неща с забраните са всъщност само едни инструменти да те държат в тонус. Uh -huh. Те не са цел. Това не е християнството. Ти спортуваш ли? Не. <laughs> Защо? А, нямам време и... А не ми е... Не ти е че, любопитно? Ми не, да, може би, не знам. Да. А спазваш ли някакъв хранителен режим? И с какво се храниш? Ами, като монах първо не ям месо, uh -huh. ако това е нещо като хранителен режим. И имаме дни, в които съответно са постни дни, в които пък не се яде, че ще животинска, е, .е. с всякаква животинска храна. Да. да. На каква храна наблягаш най-много? И, и коя ти е любимата храна? Нямам някакви специални предпочитания човек има възможност да се храни с каквото О, иска. О, разбира се, да, да. Любопитно ми е просто така от а, точно от незапозната гледна точка няма един монах така да не, е, не, Аз се си няма, представям зави... като видя монах човече и си представям се бял хляб и паница с боб. Това си е, представям. Далеч не е така. Да. Напротив, даже може да се каже, че в манастирите именно поради това, че човек там голяма част от годината прекарва в определени такива рамки на храна. Нали, Какви са Пост... рамките на храната? Ами, т.е. първо да няма месо, второ в постите никаква животинска храна, второ да е по-малко количество, има дни, когато въобще да няма мазнина, т.е. храната ти да бъде съвсем проста, с цел въобще да не се занимава с това. И това някакси във времето е дало така как да кажа, човек да, се, да, да знаеш какво да сготвиш, да знаеш какво да си приготвиш, да не е само боб, да има нещо друго, разбира се, но как, дори това е беда на поста, ако тя ти се ако и сигурно риска е голям човек да падне в този капан, да се занимава само с постна храна, т.е. да се превърне в диета, в някаква хранителен режим. Идеята на пост е да не си зависим от това, да си кажеш голяма работа, какво ме интересува сега храна, ще хапна нещо простичко и по-така, което да не ми ослажда вкуса и да, са, да съм свободен. Uh -huh. Наистина, так, има такава идея. Може би много пъти ние не се справяме с това и, и превръщаме поста в грижа за това, а това постно ли е, не е ли постно, и хората да ни гледат и така, да а ти това хапваш. И но... но това всъщност е някакво Из... отпадане от идеята за пост. Идеята е да си свободен и да не Абсолютно. мислиш, а не да мислиш какво постно ще изядеш. Да, да имаш свобода и пространство в ума си за друго. Абе, както ми казваш, да имаш свобода, и в същото време говорим за живота на монаха и осъзнаваш как наистина ти си. А това е най-голямата свобода за мен. Добре, Аз... да, ти можеш ли да пътуваш, да си ходиш налямо на дясно до... като монах? Имам. Разбира се, това. Да са си хванеш по и да отидеш за три дни в Берлин, примерно, <сък> и да се върнеш. Можеш ли да го направиш? Това Това нещо, да, може да се коментират екскурзии. Екскурзи. Да. Въпросът е, можеш че да свободата идва не в този план. За мен свободата не значи непременно, разбира се, че това означава да изпълни своите желания. Това е, има такъв аспект и всеки от нас го споделя, нали, доколко ти имаш ограничения или пък можеш напълно, неограничено да изпълни всяка твоя прищявка. Uh -huh. Но свободата, която дава християнството и още повече монашеството е свобода да нямаш отношения на зависимости а, да. и да кажеш, аз мога и без това. Да, наистина пътувам и се. Да, приятно ми. Това на мен ми, ако мога, ако моят духовен отец или тези, към, към, когото аз може и администрация или и поискам разрешение, защото живота на монаха е живот в послушание, в съотнасеност към друг, който да ти благослови, да разреши нали, Тоест, да, това е много да, важно, да, да. но дори да кажем, че това нещо е едно, да, иска ми се и го правя. Или пък иска ми се, но не ми разрешава. Това е едно. Но другото, което е: ако може човек да го преживее дори за кратко, е да си кажеш: ама това не ми е толкова важно, за да съм щастлив. Не ми, да, иска ми се, ама мога и без него. И това, че съм, ме, съм лишен от Него, не ме прави нещастен, не ме прави неуспешен. А пред Бога това не ми трябва. Аз имам друг хоризонт, друг полет. И, и, и ако някак си скажа добре, това, тези неща така не съм изпълни, но има са, други мои мечти, има друга сфера, в която аз мога да, да купнея, да се стрема. И това ми дава свобода от тези неща. А, сега какво си хапнал? Или този, сложи ли ти лайк? А той обади ли ти се да те поздрави? Колко хубаво говори по телевизията. А тези, еди какво си, а ти отиде. Разбирате, това ми е познато. Има от... нещо не отвъд това. Да, пекай, има, да има и човек има право на него. Според мен християнството и православието ти дават не да ти кажа, виж, не се наслаждавай на този живот, а ти каза се едно, има по-хубави радости, по-голямо щастие, по-големи наслади. Не се ограничавай само до това и не мисли, че това е единственото и... Да. Добре, от чисто хедонистична гледна точка, аз не мога да съзря удоволствието в това ти да прекараш дълго време в един манастир. Можеш ли да кажеш какво точно изпитва и душата ти, дори и тялото ти, и цялото ти съзнание в един продължителен такъв престой на осамотение? В хедонистичен план не знам какво да отговоря, защото то не е такъв тип. Въпросът радости. беше от тази гледна да. точка, но ти ми отговори както го чувстваш. Ами... Как да кажа? Има неща свързани с съвестта ти, с духът и с мисълта ти цялостно, които. Всъщност там придобиваш една лекота. И тя не е лекота автоматична, а именно защото както имаше много големи изпитания, ограничения, неща, които те държат в а, напреж... напрегнатост, да, да. така има и мигове на, на голяма отеха, на, на голяма благодарност и доволство с всичко. Някакво, как да кажа, намиране на. радост в душата, която аз няма да забравя никога. За мен това много така някакси седи като е, очевидност. Първата ми година в манастира, която въпреки, че точно тя е най-трудна, защото човек най- трябва да се трансформира от един ж... начин на живот в друг и да свикне с много неща и най-много ограничения има. Може би после човек много от нещата стават и навик. Но първата година имах огромна лекота и радост, просто радост. Това е както когато не ти тежи нищо, нито на ума, нито на сърцето, нито на душата, когато а, преживяваш неща, които са трудни за споделяне, защото как да кажеш на някого нещо, което ти си го преживя, то не е така да се опише, но наистина нещо, което ти казва, а това не съм го имал никога, никога не съм го имал, това не е не е сравнимо с това да отиш в природата, застанеш на едно езеро, да ти бъде хубаво да е умиротворено. Що това това не... е един час, а това е д... месец. Но да, и е от друг порядък. Той е някакси по-дълбоко. По това не е като да отиш на опера или нещо хубава музика да чуеш. Или... Нали, има различни род, род удоволствия и радости. А това, което Господ дарява на духа, на душата, цялостно, то е на. Една... Абсолютно усещане за смисленост да, на ума, смисъл. за яснота, някакъв мир, някакво отеха, някаква радост, нещо, нещо такова. Трудно е да се опише. Да, да. Не знам дали си чел е човекът в търсене на смисъл, на да, Виктор на Франкъл. Франкъл. Да, да. да е в тази посока наистина... Всес, да. Този човек в концлагер е намерил, намерил смисъл в живота си. Какво остава, когато не си в концлагер? Нали? Този стремеж трябва да, <същ> да, да. да продължава до, до сетния дъх на човек. А, ако случайно изгубиш смисъла. Защото да, аз да, също да. го губя понякога. Се. А, това са, са монастите също, доколкото знам, те имат заплата, нали така? Не. Нямат ли заплата? Не. Как се издържат? Тази храна откъде идва? Ами, това казвам, че а, нали, в Българската послана църква свещениците, тези, които са в храмовете, нали, свещеници, които са женени, съответно, те получават заплати, монасите нямат заплати. И а, това, естествено, изискват нали, много от нещата, ти да си произвеждаш, ти да се. А... Да си посееш да. боб, примерно. Да, да, всичко, всички тези неща. Да, Зимни е много ни, дърва не. да си сложиш, ремонтите, които ти си правиш. Сяко... Ами, то е част от тази... А някакви средства от продажбата на, примерно, свещи в манастирата? Това са минимални, това са наистина... Да, но можеш... Тези. Е, средства има си някакви за... да. Има си бюджети, има съответната митрополия, отчисления, които са за манастири, които Да, тези всички неща, но това не са крупни Близате суми, някакви. нали. Еми, някакви, да. да, Те да много да. хора, нали така, ми е било даже някакси и смешно дори, и, и, с така интересно, нали, взимат няколко свещи, като ето аз ще направя едно на дарение. едно като оставиш 50 стотинки или левче или два, това за един... Големия дарител. Да, се едно... Не, то... да, човека пред Бога, това искам да кажа, той пред Бога прави нещо. И аз това не го коментирам. То може да е една стотинка, може да са хиляди. И това пред Бога е ценно и важно. Но малко самочувствието, че един вид така ти нещо правиш. Големия благодетел. все едно аз да кажа на една човек в магазина, като остава, не си взема рестото от 80 стотинки, че аз помагам на семейството и... Тя ще ми си смефли, да, са, да, да, се и смее в лицето и ще каже благодаря ти, ама... Е както идея. Много хубав пример даде. Понеже спомена за това как монасите нямат нали, брак, в същото време свещениците в църква имат, нали така? Да. Добре, ти от кои си сега? Ти си монах и нямаш да, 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 брак. Да, да, да. Тоест, Сем... .е. това ти позволява това да. Също е раз... голяма разлика с католическата църква, прощайте. Само да кажа, че там свещениците са безбрачни. И наистина всички тези, за съжаление, лоши, страшни, ужасни неща, които като форми на педофилия, за съжаление, има скандали. Нали, мисля, че част от почвата за това нещо е на това, нещо. че. Да. Тоест, ти като един източно православен в началото на своята източно православна кариера, можеш да избереш дали да тръгнеш по пътя на монаха. Без брак да. или на свещеника с брак. Точно, ли така, така? точно така. Сега си го а, установих. То беше черно и бяло ли? Как Ми, бяха някакви разделени? Някакви такива термини има, да. К к да, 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 черно... да. Ти си от черните? Така, да, точно да, така Добре. наречени, да. Влювал ли си се? Какво? <laughs> Това Вължина. са въпроси, които да, сега не знам дали трябва да коментираме. Въпросът е, че наистина е интересен момента на. Вижте, виж, Стефан, при теб, ако се случи. Всеки човек е нормален. Нали, никой не, не се ражда монах и нали, представата. Казвам това за влюбването, защото тук има много спекулация. Не? Той има неща любов и затова е станал монах, примерно. Нали? Това, затова не ми се влиза в такива конкретики, но най-общо може да се каже, че. А, никой от а, хората, които са станали монаси, не се ражда такъв в смисъл, че той никакви влечения няма, той не, от никакъв интерес. Разбира се, че... Ти си човек и си грешен. Машинта... Ми, то не е грешност това. Това си да. е нещо... Защо да е? Естествен. Какво е да, грешността да, да. на това? Грешността са определени деяния, а не това, че да, да, а, да, да. А, ти както имаш очи и гледаш света и така нататък, ти функционираш пълноценно като човек. Просто има неща, които ти приоритизираш и а, съответно да, по такъв начин. Но ти си пълноценен човек, нормален ти, не си, както скоро чух, някой казват, не знаеш ли, че в манастир отиват само болните? А, нали? Тоест, едва ли не тази представа за някакви хора, които житейски не се справят, може и нещастна любов да имат, не са се уредили професионално, те са някаква форма на неудачници и такива хора отиват там в манастирите да ги да се доотглеждат и така, нали? Това не е абсолютно на истината ти за да издържиш на този живот в манастира, истински манастир, истински изисквания, да устоиш и трябва да си, мисля, че трябва достатъчно си в оправени в този живот, да. нали? Да. Добре, от чисто философска гледна точка, да кажем как ти бил погледнал на едно такова събитие в твоя живот. Да кажем, утре или след седмица или след месец, ти се влюбиш, изпиташ това нещо. Какво ще се случи в твоя разсъдък, в твоето съзнание? Ще го приемеш ли? Ще кажеш, не, това не може да се случва и ще го оставиш на страна? Ами. Това засяга не само влюбването, много други неща, които а, делника ти предлага и живота ти виждаш. И в крайна сметка, преди да станеш монарх, да избереш да станеш монар, ти тези неща се предполага, че си ги обмислил. И ти знаеш, че от тук нататък, ако те се появят, това е съвсем друга тема, появяват се и какво и що, но. Ако се появят, ти трябва да имаш готово отношение към това, че това е нещо, което седи по пътя ти е пречка. Това не отговаря на първо на твоето желание. Ние сме хора, които сме разкъсани от противоречиви желания. Да. Това е едно да попиташ един а, женен мъж, който има своята прекрасна съпруга, която обича, обича и своето дете, обаче среща друга жена. Ти сега какво ще направиш? Ами. Предполага се, че първоначалното му желание и той е декларирал и го е взел и е решил и е наясно със себе си, uh -huh. че той ще бъде със съпругата си, има деца и така нататък. Това нещо, което се появи като друга опция, за него вече е проблем, някакво препятствие, което трябва да бъде преодоляно, а не опция, на която да се възползваш. Съгласен съм, да. А защо въобще го има това разделение между хора, които могат да бъдат с жена и хора, които не могат? Не, не би ли трябвало те пред Господ да са равни? Едните не, Господ излизат, дава че дума са... свобода на всички. Не са, това не са, Стефан, е, първа и втора категория хора. Хората, които са безбрачни, които живеят такъв живот, сякаш са по-висши, по-духовни от уния, които са със семейство. А не. защо въобще го има това нещо? Защото... Защо на вас ви е казано, не може? Не ни е казано, това е след, ми са го избрали хората. А ти не можеш ли да избереш Аз съм това? го избрал. Не, не, смисъл да имаш тази опция и въпреки това да поемеш по пътя на монашеството. Защо тези две неща се самоизключват? Ами, защото аз съм избрал монашество като форма на живот, която ми дава условията за живот, който аз търся. Аз искам така. Аз искам да съм ограничен от това, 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 да нямам грижа за това, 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 за да може изцяло погледа ми намеренията ми, живота ми, енергията ми да са в тази посок. А, българският патриарх е точно по този път, нали така? Да. да. Каква беше църковната иерархия? Ти сега си архимандрит, нали така? Да. Какви бяха предишните стъпала, какви са следващите? И можеш ли един ден да станеш патриарх? Мисля, че можеш. А ти президент? Ти представя... <сък> <сък> Стефан президент, не звучи лошо. Не спирай да мечтаеш. четаеш. си в момента си говорят българския президент и българския патриарх след 30 години. Това ще бъдат най-големите мемета вече в интернета на новото време след половин век. Да. Базикам се. Да. Три са, така, нали, православната иерархия, православното духовенство, което от апостолско време, така ние четем в книга Деяния Апостолски, че има три основни степени на служение в църквата. Те са първата степен, нали, аз не казвам как е едно, две, три, кое е най нишата а казвам първичната е била апостолска. Апостолите са били първите служ... така, основатели на църквата и служащи. И това днес се унаследява от техните наследници, които са епископите. Епископите. А монахът е най-в началото. Сега ще кажа, да. да. Епископ, а монахът е другът. Това са тези, които имат служение, които имат ангажимент в църковния живот. Епископа е наследник на апостол и той е най-висшата църковна власт духовна, която има той. Той е като наследник на апостолите. Апостолите са имали нужда от помощници, които. И в, когато се е проповядвало Словото и във всякакви други нужди на църквата, това са презвитерите или свещениците. И най-низката степен на, на свещенството, това са дяконите. Да. Тоест, може да кажем, ако кажа така, дякон, свещеник, епископ. А Но, иеро дякон кое беше? Това са пак форми на, на дяконство. Тоест, това. По ниша три... форма. Не, не, същата. Яродиакон обаче, е човек, който заема служение в църквата като дякон, идвайки от манастир, бидейки монах. И така са, монах, който служи като дякон, се казва Яродиакон, както игнатии. Разбирам, да, да, разбира се, сетих се за него. Монах, който е станал свещеник, се нарича Еромонах. Еромонах, който е получил отличие награда. За, не, се нарича архимандрит, но това пак е свещеник, той пак си седи на степента свещеник, просто с някакво отличие. Не се е качил до епископ. Да, а, е, а, да, а епископа е най-висшата църковна власт, а в нея вече имаме архиепископ, е, да, архиепископ, митрополит, патриарх, но това са административно-функционални отличия, но иначе те всички по духовна власт, независимо митрополит ли епископ или патриарх, те всички са епископи в смисъл равнопоставени, но имат вече Пред различни... Пред Господа, но да, не и да, на държавно имат... ниво. Да, да, точно така. Да. Да. Какви са задълженията на българския патриарх? Ами българския... Как минава неговия ден? Сега, ти не, го, не му да не, с фенерче, да, не мога с да, мога да... но в смисъл по, по канон ли е правилния израз? По... Канон също е дума, която много се използва и хората си представят това е някаква мистична канона, някакви разпоредби, тайнствени. Няма, има сил. да, има си устав на българската църква. Ще има ти регум... задам въпроса да. малко по-точно. Как се <към> различава денят на един архимандрит с деня на един патриарх? Ами много повече задължения, много повече отговорности, е, защото патриарха е едновременно митрополит на Софийска област на столицата. Да. Затова е Софийски митрополит, т.е. той има отговорност за всичко, което се случва в рамките на епархията. Това са стотици църкви, стотици свещеници, манастири, всичките неща, които а, а, чакат неговото одобрение, разрешение, мнение и така нататък. Тоест това са конкретни хора, места и така нататък, и същевременно той е. Председател на светия синод. Този човек е арбитър и има много голяма много отговорности пред цялата църква. Не само пред пак казвам, така упростено всичко го разказвам, но за да се надявам да е по-ясно, като председател на светия синот, той е лицето на Българската православна църква, този, който влиза в диалог с различни институции, на официални поводи, вътре решения, които засяга цялата църква, той председателство, uh -huh, всяко едно събрание, uh -huh. което е заседание на Светия Синод, така че съм с другите църкви, православни, неправославни, общности, с които той има, така че това е най-изключително отговорна, сложна и натоварена длъжност и служение, да. Да, а не християнско и неблагоугодно ли би било ти да си представяш да кажем след 20 години да си на тази позиция? Ами, може би, би било глупаво просто. <сък> Защо? Ами ако човек си дава сметка, какво представлява служението на такава позиция, колко много изисква и колко много човек трябва да бъде компетентен, подготвен и да отговарен, това не е въпрос да се възползваш от предимството и привилегията на високия пост. Както винаги ние си представяме, че всеки един висок пост е свързан с а, власт. В, а, а, то властта, но и. А, Изгода. Изгоди и някакви ползи за теб лично да извлечеш, като mm -hmm. комфорти, като... Това е просто наивно човек да си го мисли, че само това, това всъщност е последното нещо, вероятно, което остава, след като всички други неща върху теб тежат. И хората те наблюдават, коментират, и ти имаш отговорност. И тук това е за нас като християни, не само пред журналисти, медии, недоброжелатели или доброжелатели. Ти трябва да се обясняваш, но ти имаш отговорност пред Бога за тези хора, които, за които ти отговаряш, които слушат твоя глас. И това е изключително отговорно и тежко нещо, което. Да, да. не е да си го пожелаеш. По -скоро. Никакъв случай. Да. А, дай да кажем и няколко неща за семинарията. В крайна сметка, там си да. заместник ректор. Да. Как минават едни такива богоучения или... Бл... Не, това са... Добре, Кал. Нормални е, уроци, е, е. да, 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 Стефан. А, семинарията, просто защото за много хора това е едно някакси неясно, сякаш полутабудори. Семинарията е в София. Има две семинари Една в София, една в Пловди в първо. Това са средни училища т.е. гимназия от 8 до 12 клас в Пловдив и в София. Нашата в София е в квартал Лозенец и много хора знаят това място просто като спирка на транспорта да, и така да, нататък. И мислят, че това е висше учебно заведение, нещо като университет, студенти. Че а това е там, гимназия. А това са, да, гимназия от 8 до 12 клас. А, при нас учат деца, момчета, защото училището Първоначалната му идея била изцяло да подготвя бъдещи служители или да. такива, които имат такова желание, нали, става дума. Mm -hmm. От цяла България, т.е. не са само от София, имаме от много градове и. Има и деца, които са от български общности извън България, от бесарабски българи, албански българи. А, и в последно време също това е една тенденция на български семейства от Западна Европа или въобще от, от всякъде, които предпочитат децата им да учат в България, нали, гимнази, гимназията им да бъде в България. И в този смисъл те записват им от Германия, Дания, Канада, не знам какво. Какви предмети има? Всички предмети в гим, гимназиалното общо образование, което е а, български: математика, химия, физика, география, всякакви общообразователни дисциплини, и вече специализирани предмети, които са свързани с богословието, които започват постепенно. Ти се профилираш лека по лека. Ами, да в 8-ми в... клас са най-малко предмети, такива, в 12-ти клас най-много. История на църквата. Uh, история на Българската православна църква, Стар Завет, Нов Завет, uh, Апологетика, което е една наука за това как да, да влезеш в диалог с другите а, uh, вероисповедания, въобще принципи, как да дадеш отговор на някаква критика. Uh, учат uh, uh, гръцки език, библейски гръцки, т.е. езика на Ти, между другото, четири езика знаеш. Аз го прочетох това. Uh, да нещо такова. Това е великолепно. Не е, знам как си успял да ги нали, научиш всичките, защото очевидно е страшно отдаден този живот, който си избрал и не знам... Но преди това съм имал възможност с благодарност. И в Германия си да, живял. Дал, там да. Там немска си го утвърдил напълно. Ами да, да, да. И английския там? А, да, и по пътя. А гръцкия е в училище? Гръцкия на курсове съм ходил. Защо си ходил на курсове по гръцки? Ами защото беше ми като мечта да имам достъп до православието в Гърция. Това е наша съседна страна. Много общи неща имаме. Разбира се, исторически доста конфликти сме имали, но това мен не ми е било приоритет, по-скоро ми се искаше да чета, да слушам, защото там православната църква е изключително жива, там не е прекъсвана традицията, там не е имало комунизъм, който да опустоши буквално и манастири, и църкви, и свещеници. Абсолютно. И беше ми мечта така да мога да... Защото това изглеждаше много живо, много богато, сочно, пълно с хора. Това искам да кажа като живо. Много свещено... Нали, така и Света гора, знаете, Атон, манастирите. И това ми беше мотив да мога да общувам Та, ти си ходил в Атон? Много, много пъти, да. Така ли? Към, има ли някаква особена мистика там? Кое е най-отличителното за самия регион, за самите манастири там? Какво представлява? От, ами, тих, според такава, мен хората, да, на мистерията, да, защото аз, ами ще аз мога от... да отида разбира като мъж, се, да, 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 като да, да, като да турист мога да, да, да отида, се, влизам да. си по манастири. Има, да, много интересно. Значи, тук много не... мога да кажа, постъп, Атълно, кое е интересно, за да стигне за комбинацията. Разбира се, интересно е природата, защото това е място, което от цивилизацията е минимално засегната. Разбира се, в последно време има и електричество, и, и пътища, но е прямо познатия ни свят изключително по-чисто и по-естествено, както е природата там била изначално. Второ, в цивилизационен план, така да кажа, културен план, ти виждаш, Наистина живи места от византийската цивилизация. Виждаш тези стари а, манастири, които са от а, много голяма част от тях построени от византийски императори. В тях се пазят и използват все още до ден днешен неща, които са дарени от византийски императори, от дори от мису, турски султани, някакви украси, предмети, които са живи там, това не е музей, който просто зад витрината виждаш нещо, те се пак казвам, употребяват, използват и до ден днешен. Това също е много интересно. Целият интериор, живот, който е, богослужението, дрехите, трап, трапезарията, яденето, всичко това е много интересно и различно, така да кажем, както скоро беше коронацията на английския крал и ти виждаш някакви хора облечени с някакви дрехи, абсолютно странни, но интересни, защото тези имат това на сериозно, това не е цирка, джийска история, да. това е нещо, което има послание и на тях им говори, но най-интересното нещо са живите мунаси, живите хора, които живеят там, защото те са най-разбира се изненадващото, бих казал, най-голямата альтернатива, най- а истинското различно нещо. Ако кажем с какво това място е различно, бих казал, че то е най-различно с тези хора, които живеят там. Не защото те не са човеци. С какво са различните? Ами с всичко, бих казал. Не искам сега, тук трябва да внимавам, защото казвайки така, все едно някой си представя, че там живеят извънземни, и и фери, и някакви хора, които са е, от земята на един метър. Не е в този тривиален, банален смисъл различни. А това, което живота там, суровостта на живота, молитвата, духовния живот, покаянието е преобразило тези хора, които са като мене нормални граждани някакви били, но ти виждаш нещо различно в тях, в погледа им, в това, което говорят, в това, което не говорят, в походката им. Виждаш е, някаква първо, не на, огромна ненатрапчивост на егото, защото мисля, че това, което много пъти изморявани, изморявани в нашето общество това е, да се себе утвърдиш, да се изведеш напред, да внушиш някому нещо, Uh, нали, една борба, особено при по-силните егоцентричности, нали, да mm -hmm. напреда присъстваш. Или пък другото, да, да си uh, безразличен човек, човек, който не му показа нищо, който така излиза, защото това е също форма на егоизъм, когато седиш и си абсолютно пасивен и си гледаш в една точка и нещо. Това също е някакъв егоизъм, само че в друга проявление. А там отците и българи, и гърци, и румънци, и американци, австралийци, канадци от цял свят. Сериозно да, си Да, си цяло, цяло, чернокожи, азиаци има а, е, абсолютно. А, това е велико. Да, да, си да. Свисъл азиатец да. тук с брада, с да, да. калимявка като точно твоята. Точно така, абсолютно точно Уау. така. И който живее <laughs> там от 20, 30, 40 години и той е намерил нещо, което е за него съкровище и където е, сърце, където е съкровището, там е сърцето ти. А и това е... го виждаш в общуването с тези хора. Да, то е, е нещо като затворен комплекс ли? С такива ами, бариери? Не, не, чар. Не, не. Защото, нали, жени не могат да ходят. Това, ми това е си е друго нещо там, където е връзката с останалата част от Гърция. То си има граница, защото тя по гръцката конституция Света Гора се води автономна област, ага. това си е на такова ниво урегулирано. Да. Но иначе това представляват манастири. Има, освен 20-те манастира, които са 20 манастира, има много килии, т.е. малки къщички, където живеят монаси, които желаят още по-строг живот да водат от този, който е в манастирите. И... Стига, но... бе, човек. В смисъл, тотално да се изолираш от всички. Не, не, то не е до изолацията изоли... това. Но които искат Поставят си още по-така високи цели, за които имат нужда от такава някаква независимост и. Примерно в манастирите има много. по да си положиш ти да отидеш в от на. Това е времето, времето, което отделяш за молитва. Защото в манастир ти имаш и много работа, имаш и поклонници, много хора, които всеки ден стотици в тези манастири не са изолирани в този смисъл, който си представяме, а всеки един манастир приема ежедневно някой пъти над 100 човека. Добре, различни а... хора, които искат да дойдат, да видят, както ти казваш, не като турист, да дойда. И този човек е прият без, да му се... без пари, без нищо. Той трябва да му се сложи легло, да се из... изпрани чершави, да бъде нахранен, да му се обърне внимание. И това всеки ден по 100 нови човека. Примерно, а да не говорим а... лятото. А, а всеки ли може да отиде да служи в Атон? Или на мен ми трябва да кажем някакво бекграунд, някакво образование. А той да си религиозно. искаш да кажеш дали всеки може да стане монах. Там? Мога ли да отида да станеш монарх. Утре да, примерно, да си вляза в килия и там да си стоя. Ами то си има регламент, разбира се, тези неща са някакси урегулирани, но да, принципно всеки може. Мога да направя този Да, избор, ням, ако да е православен християнин и вече да, да отиде там на място, да се представи, да се види, да, да получи разрешение. Разбира се, това всичко организирано, то не е а, някакво а, хипи а, организация, <laughs> която всеки някъде нещо си... Правили. Ама да ни би, <кък> пък да има някакви зложелатели, които да приемат цялото нещо за някакъв спа-уикенд и да отиват за по една-две ами, седмици. Ами именно за това пак казвам, че си има оттъпкан път. Има си някакви органи, които нали, сам, самата света гора, макар и автономна, тя си има своя организация. Тези 20 манастира имат нещо като мини-парламент, представители на всеки от 20 манастира. Това се казва кинотис. Uh -huh. И тези 20 представителя разглеждат ето такива въпроси. Кой къде иска, иска да се засели, yeah. откъде идва, бил ли е монах, не е ли монах? Това са си, нали текущи неща, които, разбира се, не се оставят на произвола uh -huh. на събитията, все пак да, организираме. Имаме ли нещо близко до това а, в Света Гора на българска територия? Тоест някакво такова светилище? Дори. Ами, като... за съжаление, yeah. мисля, че сега не. Сега не е след комунизма. Разказват, ако човек чете, нали, има а, спомени и преди 9 септември, подобни манастири са били край Търново, а, Троянския манастир са били О, да, бил там с налевски на обежище. Толкова да, да, не се лъжа. Да, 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 да. Но тези манастири, които ние днес познаваме повече като точки туристически или паметници на културата, Рилски манастир, Бачковски манастир, Троянски. Преди 9 септември това са били едни много хубави живи обители с монаси, които са живели такъв живот, какъвто описам и за Света Сега условията, разбира се, не са съвсем същите, но а, в тях е имало богослужение, имало е много монаси, имало е строгост, имало е святи хора. Просто Истината е, че тези години на атеизъм, държавна политика, този атеизъм не е бил просто някакъв фон, а това е било държавна политика на изтребване на свещенослужители, на манастири да, да. И, и вижте, което е още по-интересното. Не, ти, не, ти просто не, не си изтребил просто монаси и свещеници, не си ги изгонил, а ти си наложил в представата на населението, какви са тези места. Манастира е нещо като хижа, нещо като огнище на народността, а, място, където да хапнеш боб, някъде, И дори и в нашия манастир така хора идват с претенция. Те не, не, Имате ли мяс... ли боб. Да, не си представя, че това е място, където е моя дом първо, моя дом на особен живот. Я аз съм дошъл тук да, не за да пазя музейни експонати от 19 век. Това е, може би, на 12-то място всичките ми ангажименти. Но аз не съм музейен служител. А това е живо място, което аз ще умра на това място. И където са да, умрели бе, преди да, мене хора. И, и е много по-различно, но всъщност комунистическия период успява напълно да обърне Представите на хората за това, какво е манастир, какво е свещение християнство. Дядо ми е казал, че са окарали по Великден, той е учител на нали, uh -huh. Варна, но са окарали по Великден да върти църквата и да гледа кой ще влезе в нея. Ами, представи си, да. То си е наистина едно такова абсолютно съзнателно обезверяване на, на населението. И аз си мисля, че наистина. А... И, и това нещо да. просто е. Много силно какъв, промило ново, нашите съзнания. Ново. Ние нямаме трезва представа за това какво е православие и църква. То до толкова, ето, което ти започна Рождество с Армите, Великден си е и козунаците, е, заменяш смисленото, дълбокото и хубавото Сбита. и истинското с някакви глупости. Сбита. Да. И това остана и сега хората така си. Как може тогава българската църква да се. абе, директно да ти окаже да се върне в играта? Тя може да се върне в играта по много. как да кажа? По много начини, но най-вече чрез хора. Най-вече чрез това ние да се върнем при нея. Може ли с държавна инвестиция? С допълнителни е средства за популяризиране на. Да, тук е. Да, има такъв канал. Това е свързано с присъствието на църквата в общественото пространство и най-вече в образованието. Защото ние казахме, хората масово не знаят какво е църквата и имат абсолютно погрешни представи. Следователно, за да поправим тези не все хората да имат адекватни представите, трябва да ги научат къде в училището. Това е борбата на нашата православна църква вече 30 години, да има предмет Вероисповедание. Да. И то не за да не за да пропагандираш и да налагаш някому нещо, което в крайна сметка е свободен избор. Дали да бъде християнин, дали бъде православен, католик, протестант или, или пък още. И то, че Но... съд няма да, да е християнство, то ще е вероисповедание, да, да знание да, за религиите, Да, и, и нали, те, те го профилираха в момента да бъде три вида, да се избира а, християнство православие, християнство... Католическа ислям и неутрално. Тоест, ученика а, или. Протестантите къде са? Мисля, че и те имат okay. в, това, мисля, че с Министерството е регламентирано. И будизъм трябва <laughs>, да служи да Разбира обетили. се, те във всички тези се споменават за всички. Въпросът е, че трябва да се даде право на българския ученик на българското дете да бъде информирано. Не, за, не за да го насили, защото това е абсол, абсолютно наивно, че някой от някакъв час да. ще стане православен християнин и ще заживели, по ще стане мусулманин. Но да бъдеш информиран. Това за съжаление не се случи. Отказват. То е, то е точно като с гласуването по време. На парламентарни избори, да направиш информиран избор. Да, а това ето ти казваш какво може да направи държавата. Това нещо, за съжаление, не се случва. Нали? Продължават борбите за това. Има много хора подготвени като учители и много желащи, но, за съжаление, държавата трябва да го наистина предложи това в рамките на учебната програма да има и част, както има в Германия. Аз, когато учих в Германия, си спомням, че ме поканиха. Това е задължителен предмет, това не е избираемо. Задължителен предмет. И ме поканиха тогава, като студент в Гера, един град. Той е известен, че там е първата марка печатана. А. Маркопечатането почва от град Гера. Да. И, и там ме поканиха, за да кажа, ето, кажа, ето, ето един жив православен християнин. Нали? Те учат за различните религии и учат за различните християнства. Ето, католицизъм и казват, ето тук, Познаваме, нека той да разкаже за това. Но това е част, който от, а, осми, а, от първи до гимназията се изучава, както учиш истории и други дисциплини. При нас това не се направи. Другото, което ти питаш, какво да направим, според мен, е, а, разбира се, всеки от нас, всеки, всеки българин, просто да прояви малко повече любопитство и малко повече непреднамереност и като влиза в църквата, не просто да запалиш свещичка да кръстиш бебето или да си вземеш това, което на теб ти върши работа в момента, нали, такава някакво моето си. А да се заинтересуваш. А какво чете там този отец? Защото не винаги а, нещата са неразбираеми. Много пъти обвинят, аз нищо не ви разбирам, а ти въобще не си справя да се заслушаш. Има толкова книги сега, които се печатат, интересни за деца, за младежи, за семейства. А, инт съвременни на съвременен език със съвременна тематика които могат да те зарадват да, да ти разширят кръгозора ами купи си една такава виж прочети а, не, ако не ти харесва и това ти е чуждо разбира се но ето така може църквата да придобие повече място в нашето общество, когато ние самите станеме част от нея, а не да гледаме като тя е някакво, едва ли не 19-то министерство, нали, поредния да. филиал на, на голямия, голямото чудовище, наречено държава. И там има и някаква църква, както има университет и академия на науките и някакви институции. Ай, много се надявам с този дълъг вече почти 2 часа и половина разговор. До там ли До там го докарахме, брато. Извинявай. Да, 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 да. Наистина да съм помогнал поне малко за популяризацията. Да, мисля, че просто хората сами да се информират, да чуят и така да, да имаме говори. Благодаря супер, много. Беше супер словохотлив. Много си, си искам така и ти да си кажеш какви са твоите впечатления от разговора. Прекрасни и... са. Добре, супер. Нещо, което си пропуснал да кажеш, защото тази трибуна може да не я получиш в следващите няколко месеца, но пък, примерно след година знае. пак може да я те викна. Ами, благодарен съм, защото това, което ти направи нали, сега, освен любезност, казвам го искрено, наистина не е малко. Много хора не биха поканили а, един свещеник и представител на църквата, опасявайки се, че това не е популярно, не е а, привлекателно за аудиторията и със сигурност ти рискуваш някак тази покана, но... Надявам се, че който рискува, печели. Целият ми живот е риск, трябва да ти кажа. И се води от <сък> да. това на мен какво ми е интересно. Защото наистина умирах от интерес през цялото време, в което те слушам. Се беше и, се, да, и, се, и се надявам, аз да съм ти дал добра. Разбира се, да, така, да. да сме били просто като един пинг-понг, защото ако беше хубаво. Нали, да. Просто ти задавам най-казионните въпроси, Разбира няма се, да е полезно да, за никого. Да, да, да. Това беше прекрасният разговор с архимандрит Мелети от проекцията едно на едно хора. Ако искате подобни ултра съдържателни <към> разговори да продължават, моля ви, ударете един абонамент на канала Чеф, ударете една камбанка, да мога да растя така в YouTube е, иерархията. Вече почвам да правя два-три много сладки лапсуса, затова мисля да поприключвам. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, хаштаг смисъл има. Чао!